Слава да бъде на името Ти, триединни Боже, слава Тебе, Отче Святи и Праведни, и слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божи, и слава Тебе, Души Святи. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус, и Те молиме, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво над нас. Помилвай ни, благослови ни, утеши ни и изцели ни. Исусе, днеска ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт, за това помогни ни да погледнем на това събрание, на това служение с пълна сериозност. Да не ви поради несериозно отношение да пострадаме, както е записал апостол Павел, воден от Святия Дух. Никой от присъстващите, никой от тези, които ще вкусят от тялото ти и кръвта ти, да не погледне на това действие с пренебрежение, но да погледне с страх и трепет. Молиме Те, Души Святи, в името на Исус да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш, да ни изобличаваш, да ни утешаваш и да ни царяваш в името на Исус. Молиме Ти да ръководиш това събрание и както на Тебе угодно, както си ни обещал, че в нашите събрания ще има и небесна телевизия. Милост. Това означава, че Ти ще ни ръководиш с видение от Тебето, с откровение. Да, Господи. И затова Те молиме да действаш според Твоето обещание. Да, Господи. Благослови всеки един от нас, помилвай ни, укрепи здравите и силите ни. Молим Те за брат Димитър, укрепи неговите сили, той на 91 година вече, да може да ти служи, защото желае да върши това с радост и удоволствие. Благослови, Господи, всички Твои служители, всички Твои люди, благослови и нашите роднини, особено Те молим за тежко болните, да, Господи, да ги помилваш, да ги привдигнеш, Ти си мощен и да ги цариш, защото няма неизцерими болести за Теб. Да, затова Те молиме да действаш в домовете ни, да действаш на сърцата ни, да изправяме живота си, да ни събуждаш, да ни даваш молитвен дух и жажда и глад за Божието Слово и за Божието общение с Святия Дух, Души Святи. Благодарим Ти за Твоите ръководства, за Твоите откровения. Благодарим Ти и ни дай ни мъдрост да тълкуваме и откровенията, и виденията, и дарбите, които Ти ще употребяваш на това място, както на Тебе е угодно. Да, Господи. Сега Те молим, Господи Исусе Христе, да ни дадеш Твоя мир и Твоята благодат, благодат за говорене, благодат за хваление, благодат за слушане, благодат за хваление и благодарение. Твоята благодат и Твоя мир да бъдат с нас, и Божия Дух и Божия ред да бъде в това наше събрание. Благослови всички подобни събрания, където се чете Божието Слово, където се разсъждава върху Божието Слово, където се пренасят молитви и поклонения и хваления в името на живия Бог. Благодариме Ти, благослови ни и с нас и в нас, остани, Души Святи. Амин. Като се моли за брат Димитър Куличев, виждам един прегърбен старец, бяла брада, бяла коса, обаче облечен като дядо Мраз. Не знам. Не знам. Има нещо нередно с това дядо Мраз. Не знам. Oh,
695. Сила дай и дръж ме ти.
следващата. Thank you.
Евангелието според Евангелист Матея, 7 глава. От 21 стих надолу. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Царството Небесно, а он е, който изпълнява волята на Моя Отец Небесен. Мнозина ще ми кажат в оня ден, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме и не в Твое ли име бесове изгонвахме? И не в Твое ли име много чудеса правихме. И тогава ще им кажа открито, никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И тъй всеки го, който слуша тия мои думи и ги изпълнява, ще оприлича на благоразумен мъж, който си съгради къща на камък. И заваля дъжд и придойдоха реки, духнаха ветрове и напряха на тая къща. И тя не рухна, защото беше основана на камък. А всеки, който слуша тия мои думи и ги не изпълнява, ще заприлича на глупав човек, който си съгради къща на пясък. И заваля дъжд и придойдоха реки и духнаха ветрове, и напряха на тая къща, и тя рухна, и срутването й беше голямо. И когато Исус свърши тия думи, народът се чудеше на учението, защото той ги получаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците и фарисеите. Амин. Да, може да се. Думи са отправени към вярващи хора. Защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите каквото казвам? А какво трябва да вършим? И дали го вършим? Ако погледнем Библията, ще видим, че има два вида вярващи. Едните, които слушат Божието Слово и го изпълняват, а другите слушат и го говорят, но не го изпълняват. И е пълно с такива примери на такива човеци. Апостол Яков казва, бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели, мамещи себе си. Непослушанието започна Бедемската градина.
Адам и Ева чуха Божията заповед и я помнеха. Но какво стана? Дойде съблазънта и дявола излъга Ева, че ще стане богиня и тя речи, реши да направи и Адам Бог. Ядоха и така вкараха цялото човечество под проклетия. Много са тия, които вършиха Божието Слово. Като почнем от Авел, Енох, Йов, Ной, Авраам. За всички тях Господ свидетелства, че те са изпълнявали Божията воля. Лот. Обаче имаше и такива, които не изпълняваха Божията воля. Кай. Жената на Лот. Нали? Е, това е разликата между това, който слуша Божията заповед и изпълнява. Бягайте, не се обръщайте назад. Лот и дъщерите му бягат. Жена му не послуша Божията заповед, обърна се и стала на солен стоп. Този закон важи и днес. Бог като каже нещо, трябва да го изпълнява. Той говори не само чрез Словото си, Той говори и чрез дарбите на Духа. Обаче ние не слушаме и не искаме да изпълняваме и после, оле-ле, какво стана с мен. Исус предупреди слушателите и учениците си, че мнозина ще искат да влезнат в Небесното царство през тесните врата, но не ще смогнат. Те ще искат да влезнат в Небесното, но няма да могат да слушат. И ние трябва да видим да не сме и ние от тия, които искаме да влезнем, но да се окаже, че няма да можем. И какво каза Той тук на тия, които му викаха Господи, Господи? Не в Твое ли име бесове изгонвахме? Не в Твое ли велики чудеса направихме? Не ви познавам. Защо? Ами защото вършихте беззакония. Въпреки чудесата ви, въпреки всичко, което извършихте, вършихте беззакония. И тук веднага ще каже някой, да, ама ние вече сме под благодат. Закона е заклан на кръста, ние сме под благодат и нямаме проблеми. И ние можем да си правим какво си искаме. Спомнете си какво стана с Саул, когато Бог заповяда да отиде и да унищожи всичко, което е, предаде го на заклятие. Това означава заклятие. Всичко на Амалик трябваше да бъде избито. Животни, всичко. И той отиде. Но когато се връщаше, Самуил го пита, абе чувам някакви блеяне на овци и мучене на волове. Какво е това? Ами ние решихме да вземе хубавите волове и хубавите овци да ги пренесем в жертва на Бога. И тогава Самуил му отговори. Мислиш ли, че всесъжението и жертвата на овча тластина е по-угодно на Бога от послушанието? Мислиш ли, че е по-угодно на Бога да правиме жертвоприношения, да правиме манастири, да правиме църкви, да правиме нещо големо? И да не слушаме Господ. И по-надолу казва, непокорството, непослушанието е такъв голям грях, като магьосничество. И в съдния ден Господ ще ни припомни тия стихове. Вие знаехте ли, че непослушанието е такъв грях? Каквото е магьосничеството? Какво правят магьосници? Правят това, което Господ е забранил и твърди, че пред Него е гносота да се занимава някой с магьосност. А се оказва, че всички уния, ние, които сме непослушни на Господ, сме равни на магьосниците.
Когато Господ ни говори, когато сме непослушни на Словото Му, когато ритаме и вършиме точно обратно на това, което Той казва, ние ставаме като магиосниците. И ако вземеме да прегледаме Библията, ще видиме, че там, където народа слушаше Бога, изпълняваше Божите заповеди, целият народ благоденстваше. Там, където се отклоняваха, целият народ страдаше. И ако ние сега, българите, сме на последно място в Европейския съюз по жизнен стандарт, албанците са преди нас, да знаете. Това е защото нашия народ отстъпи от вярата. Отстъпи от Господа и слуша лъжливи учители, лети и особено интелигенцията по лъже учители, по Висарион, по Петър Дънов, по не знам кои, които лъжат. Които лъжат. Поканиха ме две сестри от 50-та църква, вярващи, новородени, кръстени със Святия Дух, много духовни. Много духовни. Защото ги нападат разни демони, нощно време не могат да спят, газат ги. И като се молехме, аз видях, че апартаментът е пълен със сажди и те се задушават. А друг път, когато имам такива видения за дим, за сажди, знам, че има вътре друго учение, всеки ветър на друго учение. И аз започнах да ги питам. Абе, да не сте приели това, да не сте приели онова, да не сте приели... Да не сте приели Петър Дънов и те. Петър Дънов, учителя, той е велик учител. Ама как велик учител, бе, сестри? Ма това противоречи на Божието Слово. Какво противоречи? Еми ето тук противоречи, Словото казва. На човека е дадено един път да умре и после съд. Къде пише за прераждане? Учителя казва, че гърците са имало е записано за прераждане, но гърците били го махнали. Гърците го махнали. И ми цитира там за този слепородение, понеже учениците попитаха Исус, поради чии грехове, негови или на родителите се е родил сляп. Виждаш ли, миналия си живот той е правил много грехове и затова се е родил сляп. И затова се е родил сляп. И тия жени, тия сестри, не мога да ги нареча сестри, щом проповядват. За съжаление, едната се казваше Естир. Беха тежко болни. Аз и тръгнах, казвам, щом проповядвате прераждане и си мислите, че в миналия живот сте били царици и принцеси, оставете си с вашите... Ама няма ли да се молиш? Няма да се молиш. Няма да се молиш. Защо? Защото се отклоняват от Божието Слово. И такива примери има толкова много, че няма защо да ги крием и тия хора. От Руси се обади там пастира на 50-та църква, ела, че тук ще се избиеме, нещо става, църквата се разпада, отидахме ние. Не се разпада църквата, молят се хората, проповядват, но след службата пастира казва, братя, моите двама синове са пастири, обаче нощно време ги газат някакви демони, духове, да се молиме за тях. Вие разбирате ли какво става? Проповядваме Божието Слово, а ни газат дяволи. Какво означава? Свърши службата и не ги питам. Отклонили сте се. Да не проповядвате това, да не проповядвате онова, прераждане, друго, яховисти, мормони, не, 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 не. Ами да не би да учите хората и да проповядват, че Яков Йосиф с именно Юда ги е родила Дева Мария. Ама да, то така пише.
И започнахме от, като свърши службата, до 2 часа през нощта да им обясняваме. То така пише, ма не е така, бе. Не е това, бе. Ама защо Исус не каза на народа, когато майка му и братята му го търсеха да каже, абе, това е майка ми, а те не са ми братя. Ами, аде помислете, вие сте пастири, защо? Еми, защото те му беха братя. Защото ако беше казал на народа, щеха да го убият и него, и майка му. И майка му щеха да убият, ако беше казал, това е истината. И сега брат Димчо ги моли, вика, можете ли вие, мили братя, пастири, да кажете, Господи, може и да съм се заблуждавал, може и да се заблуждавам в момента по въпроса за твоите братя, Исусе, но ако те не са ти братя, моля те да ни простиш. И те казах, не можем да го кажем, ние сме твърдо убедени, ние сме изследвали писанията. И какво е това? До 2 часа се разправяхме през нощта. И му казвам, Динчо, пали колата, се прибирам. А къде посред нощ? Пали. Щом не можете. Вие разбирате ли какво става? Какво става с тия отклонения? И сега тия мили пастири проповядват една лъжа и утре Исус ще им каже, не ви познавам. Не ви познавам. Същото става и с нарушаването на Божиите заповеди. Колко пъти говориме тук? Сега една сестра ми се обади, Адвентната църква ни слуша, има въпроси по въпроса за закона. Никъде не сме казали, нарушавайте закона. Верно е. Апостол Павел казва, че закона беше прикован на кръста, зависи кой закон, нали за какво става дума. И ние си спасяваме по благодат. И аз питам, ние, които сме спасени по благодат, можем ли да крадем, да лъжеме, да блудстваме, да прелюбодействаме, да богохулстваме? Можем ли? Може ли, ама ще изядеме шамарите. И брат Христо казва, нема шамари в Библията. Аз знам, че има шамари. Може, ама ще изядеме шамарите. Това ще се случи. Това ще се случи. Можем ли? Законът е свят. Един свят, велик, съвършен Бог не може да създава фалшиви и неправилни и недобри закони. Верно, апостолът казва, че поради какво? Поради нашата немощ, поради това ние, не че закона не може да бъде изпълнен. Йов, Данаил и Ной как го изпълниха? Енох как го изпълни? Как изпълниха Божията воля? Може ли? Ми може. Може. И ние не може да се съгласаваме и да проповядваме, нарушавайте закона си. Нарушавайте закона. Спасяваме се по милост, чрез вяра в Господ Исус Христос. Спасането на 10-те Божи заповеди не може да ни спаси, ако не вярваме, че Исус е Син Божи. Защо? Ами защото неверието е най-големия грех. От всички грехове неверието е най-големия грех. Ако ние не вярваме на това, което Господ говори. И затова ще им кажа, идете вие, които вършите беззакони. И ние виждаме едно от беззаконията и как хората си създали идоли и се занимават със своя идол и стоят на страна. И искам да ви кажа, като бех в Египет, си донесах една чаша, позлатена чаша. Нали? Фараона е пил с някаква чаша, знаете, там историята с Йосиф. И тая чаша я сложих до телевизора. И се върнах от богослужение, полегнах си така и гледам при телевизора един звяр, едно животно като бивол, а главата му като жаба. Отвратително. И аз му казвам, засеняваш херувим, печат на съвършенство.
До тука ли си е докарал да се правиш на такова отвратително животно? Видението изчезна. Обаче в центъра на стаята се появи една червена петолъчка. Това съм видял, това казвам. И от тая червена петолъчка израсна един много красив мъж в снежно-бели дрехи. Но от него идваше към мене студ и ме смразяваше. И аз разбрах кой е, защото той може да се представи и на такова животно, може и на светъл ангел. Верно ли е това слово? Сатана се представя на светъл ангел. Само че имаше хубава руса коса, но отгоре имаше едно като завивка такава, тюлпан, мисля, че му викат арабите, пази ги от пясъците, от това вятър. И аз се усетих, т.е. студ, че ме смразява, неговото присъствие ме смразява. И аз извиках. Духа, душата и тялото ми принадлежат на моя Господ Исус Христос. Махай си, Сатана! И той чест. Обаче малко преди да изчезне, тука се надигна тюлпана бе рокче. Така че може да ви се яви и това. Но аз бех сънувал сън и свърли тая чаша от дома си. А тя седи там до телевизор. И веднага станах, чупих и я фърли в кофата за бутлук. Вие разбирате ли, на тая чаша беше изобразен свински. Тяло на лъв, глава на човек. И това ми седи до телевизор. За спомен, че от Египет съм си дошъл, но не са леди квот. И сега като ходиме по домовете, черни, грозни, най-какви такива, абе какво е това бе, какво е, къде си го донел това от Африка бе? Абе изсвърли го това, ти носи проклятие бе. Не, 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 това ми е спомен от Африка. Това ми е спомен от Африка. Разбирате ли какво ще стане с нас? Не искат милите братя и сестри, не чуват и не искат, ама не искат да чуят. Но това нека да запомниме. Непокорството е също такъв грех, каквото е магиосничеството и упорството е също като идолопоклонството. А ние сме упорити, говориме и си знаеме. Вярваща жена, вярваща, кани ни да се молиме за нея, отиваме там, лежи парализиран. На нощното скафче свети Серафим Саров. До него Дан Браун. Викам, не може двамата тук да седат на нощното ти шкафче и ти да твърди, че си вярващ. Ами, аз чета за обща култура. Ние трябва да бъдем културни. И Димчо взема Дан Браун, парализиран, обаче надигна така малко. Остави, остави книгата, чуваш ли го ти каза? Викам, Димчо, остави. Айде си ходи. Ма какви хора ставия? Нема ли се моли? Ма нема да се молиме. Твоя идол стои до главата ти. Как ще се моли? Той е богохулник. Ама той казва, че това са литературни измислици. Ами защо не направи литературни измислици с баща си и майка си? Ще прави литературни измислици с моя Господ и Спасител. И ти го четеш тук. И на много християни в библиотеките има Дан Браун. На много. Оди ми по домовете и ги намирам. За какво ви е това? Вътре пише лъжи за Господ Исус Христос. И това ви карва под проклятие и се чудите какво става. Отиваме в Доброславци. Две деца пищат, че нощно време ги гази нещо, не могат странги. Я да ви какви книги имате. Оп, Дан Браун. И аз си казвам на майката, виж какво, от тук ти идват проблемите. Тая книга е ли изгори, или дай ние на нас да изгорим. 32 лева съм дал за нея и вие ще я вземете и ще я продадете. А сега казаха, че вече към 40 тия книги са стигнали. Разбирате ли какво става с този народ?
Какво си купува? Купува си проклетия и проклятие. И така стигаме до мъдрия и неразумния строител. Мъдрите строители, пак ви казвам, ги има в Библията и те, тяхните дворци са от злато или някакъв друг елемент, който не съществува на земята, но аз вярвам, че те са там. Там са Авел, там е Енох, там е Ной, там е Йов, за които Бог свидетелства за тех, че са изпълнявали Божите заповеди. И за други свидетелства, че са изпълнявали Божите заповеди. Давид каза на Соломон: ако слушаш гласа на Господа твоя Бог, царството ти ще се утвърди до века. Но ако не слушаш Господа твоя Бог, ти и царството ти ще бъдат унищожени. Това е благословението на Давид. Ако не слушаш твоя Бог, това се отнася и за мен, това се отнася и за вас. Ако слушате Господа, нашия Бог, ще ядете благото на земята. Ако не слушате, меч ще ви поведе. Това пък го казва Исаия. Меч ще ви поведе. А този меч виждаме, че може да бъде наводнение, може да бъде пожар, може да бъде катастрофа, може да бъде всичко. Може да бъде земетресение. Ако не слушате Господа вашия Бог. И всичко се състои в това слушане. И оне, който слуша и изпълнява, прилича на разумен човек, който построи къщата си на канара. Този Лука пише, че изкопал дълбоко и на камък. Тук е пише на канара. И построи къщата си. И какво стана? Завалядаш. Придойдоха реки, духнаха ветрове и напряха на тая къща. И тя не рухна, защото беше основана на камък. Защото беше основана на камък. Къв камък? Основана на изпълнение на Божието Слово. Четеме и го изпълняваме. Четеме и го изпълняваме. И тогава, каквото и да правят с нас, каквото и да става, дори да не убие тялото, нашата небесна къща е на канара, тя не може да рухне. Тя не може да рухне. Гледах един италиански филм, когато Исус говореше тия думи, те ми наваха по край морето и действително там имаше човек, който на брега в канарата там строеше къща. А имаше друг, който троеше на 5 метра от водата в пясъка. И те са го направили, може би така, и като ги говореше, казва: ето той е мъдрия, който строи горе на канарата. Има едно семейство, Сашо ги познава, на които благодариме на Бог и те благодарят на Бога, че когато е станало наводнението в Килифарево, те са били в къщата си и са излезнали от къщата на брега. И в този момент приливната вълна е ударила къщата и отнесла. И той ми се обава: брат Петре, бе, защо така, бе? А викам: защото къщата си е построил на пясъка. Верно е, вика, до реката беха на... До реката на пясъка беха изградени. Ама отде да знам. И сега виждате колко наводнения стават на хора, които до реката на пясъка. Защо? Да могат да си поливат градините. И в Долно Камарци също. Тия, които беха до реката, ги помете наводнението. И навсекъде е така. Какво да правим? Ми да изпълняваме Словото Божие. Това иска Господ от нас. Коя е неговата първа заповед?
да повярваме в оня, който го е изпратил. Да повярваме, защото каквото и да правим, ако не вярваме, и да вярваме и да се стараем да правим усилия, да бъдем такива, каквито Той иска. Той иска от нас да бъдем кротки. Дали сме кротки, ние всеки ще сложи ръката. Дали сме жадни и гладни за правда и справедливост. Обаче за коя правда и за коя справедливост? Защото апостол Павел казва, че нашата правда е като мръсна дрипа. Нашата правда. Вие знаете, че имаше такъв вестник в Съветския съюз, Ленинска правда. Ленинска правда, Комсомолска правда, всичко правда. Правда и знаеме каква беше тази правда и какви реки от кръв се проляха там за тая лъжлива правда. Реки от кръв. Не знам какво означава. Имах в четвъртък едно видение, а той ден е бил на жертвите от комунизма. И видях един гроб, отворен гроб, и около гроба наредени човешки глави. Млади, по-стари, с косата им. И те гледат към мен, аз съм така във въздуха. Около целия гроб, както е гроба, глава до глава, глава, глава до глава. И в това време се появи един като орел, първо като облак, като орел. И като се появи този орел над този гроб, мен започна да ме дига във въздуха някаква сила и аз виждах как хората стават по-малки нагоре, като лета и ги само главите им. Те някои гледаха нагоре, някои надолу. И това беше съня. На другия ден съня продължава. Аз гледам отгоре, повтаря се гроба с наредените глави. И се появи една снежна виелица. И като започна като торнадо да върти снега и да върти и всичките глави ги наблъска вътре в гроба, след това натрупа една преспа и след това се появи булдозер и той зарина голямо количество пръст и затвори този гроб. Не знам какво е. Ако на някой се дава тълкование, ние се молиме това, виждаме, това виждаме, не знаеме какво означава. Оказва се, че тия неща съм ги сънувал в дена на жертвите, които са били загинали от комунизъм. Тия жертви, не знам дали са те, дали са други, но ония, които са участници, трябва да знаят, че ще дойде време дори и да вършат големи чудеса и са участвали в тия избивания. Вие знаете, че се изпокарах там на Народното събрание и трябва да ви кажа, че и едните и другите са прави. Защото и преди 9-ти ние се молихме тук да спрат катастрофите по шосетата, по пътищата. И аз сънувах сън, че съм на Саранския баир, там има едно отклонение, има паметник на избити комунисти, партизани, ятаци, има паметник. И точно там се намира, и точно там някакви облечени в някакви якета беха кафяви, явно кафяви са били, знаете кои, и чувам глас, няма да спрат катастрофите по шосетата и пътищата, защото кръвта на избитите българи, не казва избити комунисти, избити
фашисти, на избитите българи, вика към мен за отмъщение. Това чувам, това казвам. Аз ви казвам от 10 години следа какво става. Сега са 650, но с 1-2 месеца ще кажа, че не са 650. Това го правят всяка година. Началото на годината казва 650, намалихме ги на половината и към март вече ще казва 1200. Около 1200 война. На фронта не загиват толкова хора. Какво става в България? Защо е така? Защото слушаме и не изпълняваме. Слушаме и не изпълняваме. И много от тия хора са дошли в името на правдата. И едните и другите казват, ние сме прави. Ние сме правите. Давай да избиеме другите, дето не са толкова прави като нас. Има един полски писател казва, когато казали да унищожим лошите хора, най-лошите се хванали за саблите да унищожават лошите. Най-лошите унищожават лошите хора. Не може добрия човек да унищожава лоши хора. Не може, ако си християнин. И Господ иска това от нас да го правим. Първо, да му вярваме. Второ, да го прославяме. Трето, аз бех затулил, имам една картина, нека ми е подарил ръж. Едно нива, узрела нива, и като седна до компютъра, тя ми пред очите. И винаги, като я погледна, си казвам, нивите са озрели, работници малко. Нивите са озрели, а работници малко. Какво трябва да правим? Ами това, което Исус казва. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Колко време се учиме? 10, 20, 40, 50 години и не смеме да кажем на един човек, абе човече и повярвай. Верно, нещата се подреждат. Но когато имаме около нас роднини и близки, не чакайте да си отидат, ами идете при тях, кажете им две думи. Те може да ви се присмеят. Нека ви се присмеят. Няма значение. Ами ако се спасат от това, че вие сте унижени и повярват, дайте им една брошура, дайте им един мирен договор. Сега се обади един брат. Аз си затварям телефона, защото не ме слушат. Нали казахме от 12.15 до 1.30. Обаче, вземе ли някакви телефона, обяснава ми, говори ми и е сега брат Георги е свидетел, нали? Обяснавам, че значи сестра ми казва, ще им казваш 5 минути, ама тя говори 25. И не само тя. Който ми се обади, по 20 минути ми проповядва къде бил, какво бил, ама не може бе хора бе. Принуден съм да затварям телефон. А тая жена от Америка ме търси много пъти, но не може да се свържи. Пратила един брат там, гледа нашите предавания, обиколила Америка, но е чула, чула от нашите предавания за Елия. 0% забравеняване. 0%. Обаче го показва това 0% Теодор тук. Също е чула за Десислава от Хаско. Обиколила е цяла България. Знахари, доктори, лекари. Трябва да признаете, че това е положението. Осиновете си некое дете. Молихме си за нея и тя го донесе е тук. Ицо, Христо. Христо. И тя е гледал там. Лекарите казват, нема причина. И жената е здрава, мъжа е здрава, но деца няма. Защо? Защото Библията пише, Господ като заключи отровата, край. Нема лекари, нема професори. Затова нема билки, нема лекарства. И така да се молиме,
за тая сестра Етел, се казва от Америка, която гледа нашите предавания и вярва, че ако ние, тук нашето събрание, се помоли за нея, Бог ще отвори отровата и тя ще роди, за да се радва и тя и ние да се радваме и сигурно ще ни се обади. Аз съм свидетел, аз съм ги казвал тия, не само тия два случая, сестра Сашка беше в дружба, идваше, брат Петре, дъщеря ми е в Германия няколко вече години, 7-8 години, нямат деца, ожени си там за германец, нямат деца да се молим. Молихме се на една дрешка, изпратия, дъщеря й роди, момче, брат Петре, айде да се молим и сега да роди момиче. Ама тя иска ли? Тя не иска. А, не може. Ама аз искам, а ти не може да искаш. Ти не може да искаш, ако тя иска. Брат Стоян и Ели от Германия имат едно детенце, искат да имат още едно. 12 години. Ходят по лекари, по доктори. Обадиха се, молихме се за тях. Дойдоха след една-две години дома у нас и го донесаха и го сложиха на масата. Ето той е, за дето се молихме за него. Но той се ражда с проблем, както Симеон на Самуил, на Томи. Няма връзка между дебелото и тънкото черво. Не може да яде, не може да пие и лекарите казват, ще му направим операция, но има гаранция. И докато се чудят, какво да го правят, това време родителите се молят, викат, милост Господи, ти ни подари това дете, затова ни го подари, да ни го вземеш, молиме те и цари го. Там, където са се допирали тънкото и дебелото черво, се получавало като пробив на самите черва. Казаха някаква друга дума беше. И като се получава тоя, тия две черевца вече са, нали, двете са съединени с този отвор, където се държат, и изведнъж започва да расте едно черво, което се отдалечава тънките от дебелите черва. И брат Стоян пита докторите, кажете ми сега това, не е ли чудо? Доктора му казва, тя природата се компенсира. Е, как ще се компенсира природата? Така че ние вярваме, че Господ е жив. И тази сестра Господ да я благослови, Етел, да вярва и занапред. Ние сме свидетели на тия хора, на тия сестри, братя, които Господ отвори отровите им. Има и други, за които се молиме такива, за да се прославя Господ. И така, другият, Исус го нарича глупав човек. Глупав човек построил къщата си на пясък. И кой е този глупав човек? Ами това, който ходи на църква, изпълнява всички обряди, церемонии, пее, участва в хвалението и нищо не изпълнява. Глупав човек. И нищо не изпълнява. И какво става с него? Ами той казва, живота си е мой, ще си живея както си искам. Отива в света, живее си както си иска, обаче света казва, че няма безплатен обяд. Трябва да си плати за това, което е живял в света и за което е вършил грех. А и писанието казва, че на всеки го, казва Господ, ще въздам според делата. Всеки ще си получи наградата. Кой както е живял, ще си получи наградата. И какво става? Духнаха ветровете. Дойдоха изпитания.
и този човек не можа да издържи изпитанието. Неговата вяра рухна, той се предаде, отказа се от вярата, стана предател или нещо подобно и се заблуждава и си мисли, че въпреки всичко Бог е милостив, добър е Господ, добър е Господ, обаче този добър Господ казва, че на такива, които са вършили неправди и беззакони, ще им кажа, че не ги познава, макар че са се наричали християни. И то от най-правоверните. За съжаление, това е една голяма лъжа, че като си православен, вече си много правоверен. Или като си евангелски християнин, си още по-плавен. А като си адвентист, най-правоверен. А истината е, че какви сме? Грешници. Нашата правда, дори и религиозна, и църковна, е дрипа. Защо? Защото ако мразим и ближния си, никакви християни не сме. Ако не правим на човеци това, което искаме на нас да ни направят, независимо кои са, православни, католици, баптисти. Един брат и два през седмицата казва, ходил там в някаква друга църква евангелска и пастир го питава, къде ходиш? Ами при Петър Велев. О, той е православен, бе. Как ще ходиш при него? Той е православен. Еми, къв да бъде, бе, брат Димитър? Кривославен ли да бъде? Я съм православен. Той ми къв православен, как ще ходиш при него? Вика, там хода и там ми е най-добре. Той е православен. Е, кривославен ли да бъде? И така, дай Боже, да бъдеме от мъдрите домостроители. Малко нещо да изпълним, бъдете сигурни, че малко нещо да издържим заради Христа, хула или подигравка или нещо друго, вярвайте, че слагате камък върху камък върху канарата Христос. Обаче уплашиме ли се, разтреперяме ли се, когато ни питат ти християнин ли си, аз съм свидетел, казвал съм ми тия примери 3-4 души, които плачеха, сълзи на очи, но Святия Дух беше се оттеглил от тях. Защото се беха оплашили да кажат, че са християни, а са заявили, че са се заблудили. Че са заблудени. Господ да ни благослови да сме от мъдрите домостроители, има много да говорим за това. За съжаление, има много неразумни домостроители. Неразумни домостроители, които се занимават с окултизъм, с магиосничество, които блудстват, които прелюбодействат, които вършат квили не безобразия. И казват, ние сме най-правите, ние сме най-правоверните. И ви казвам, нали, от опит, ходим при тежко болни хора, християни, с пастири. И като го попитаме, изневерял ли на жената или да, пастира изневерял на жената. И е болен. И Бог не го изцеля. И си заминава. И си, ама, неудобно, защо ще им задаваш тия въпрос? Еми, защо да не им задавам въпрос? Ако беше казал той, нали, съжалявам, а той, е да, ама тя жената е виновна. Тя винаги жената е виновна. Изпълняваме ли Божиите заповеди? Най-малката заповед за мъжете, да си сваляме шапките, когато влизаме в Божия храм, когато се молиме, когато говориме за Бога. Жените да си покриват главите, когато се молят на Бога, когато пророкуват. Най-малката заповед. Слава Богу, че тук виждам сестрите, всички с покрити глави,
Но това не е така в другите църкви. О, това е ориенталщина. Това се отнася за ориента. Ще видите в съдния ден дали е за ориента. Но аз съм бил в такива църкви цяла България, навсякъде, такива църкви, където жените са свалили покривалата, ще има 2-3 жени, които са с покривал. И в съдния ден Господ ще ги изправи и ще кажа, как тия твои сестри можеха да си покривали злата, а ти не можеш. Защото една сестра питам, защо не си покрива злата? Ами аз съм дал 10 лева за призурата и сега да си разтура в призурата. 10 лева е дала за призурата. И в съдния ден ще ни попита Господ. Това са най-малките заповеди. И ако най-маничките не можем да изпълним, как ще ни повери големите задачи и големите заповеди? Как ще ни ги подари Господ, ако най-малкото не можем да изпълним? Аз започвам да ги пишат тия тук, но ще се молим за един младеж, Алекс. Преди много години неговата баба, или не знам, баба му е сигурно, аз съм забравил. Извикали са ми, младост са живели и детето им пищяло нощно време, пищи, не могат да могат да спят цяла нощ. И съм им казал, не го мъчете дете, това е демон, давайте да направим едно отричане, да се молим и вика си отиде брат Петър и детето заспал, тогава не гъкна нощно време на плат. И сега той мисля, че е племенник ли, внук ли е. Има проблеми с отделителната система, да се молим за Алек, за пълно изцерение. По-тежките случаи, които тук съм ги записал, Валентина за изцерение, Румяна, Васил, Анелия, Кристина и Емилия, Кристина на Стара Розалия, Николай на Цецка и няколко сестри. Емилия, Елия, Радостина, Петя и Роси Ганева, това са 2-4-5 сестри с проблем с щитовидната жлеза. Имаше предаване специално за щитовидната жлеза и казаха от докторите, че медицината трудно може да им помогне. Лечението е доста продължително. И да се молим и за сестра Станка, там живеш, седеш, дето сега е Русица, е болна от рак, нали така? Да се молим за тази сестра, тя слагаше тук такива бележки, в които прославяше Бога, славяше Бога, нали, цитираше стихове от псалмите, но сега ето жената е закъсала и сега времето, когато ние трябва да се молим за нея. И при нея, един момент даже, при нея, това е за парното, не за парното, за ток, некой е оставил, Бог да го благослови. Той не иска да се знае кой, какъв е. Ще се молим за нея, сега е духнал ветъра там. Духнал ветъра и при брат Васко, и при другите брати и сестри. Каза е брат Христо. Уточни само нещо, брат Петър. Това е много елементарно, обаче... Кое? Мен като нещо не разбира, не ме е срам да питам. Какво бе? Бил съм неверен човек и Господ почна да ме кани да повярвам. Ама беше много трудно, наче, брат Петър. Това месеци, даже не знам колко години мина, да ми тръгне, единия крак да тръгна, да излезе от прията, се моля за мен да приема Господ Исус Христос. И знам, и аз сега така Бог е позволил, че да разбирам другите колко
които не вярват, колко е трудно човек да повярва за някого. Ама и някой. Защото тук пише така. Мнозина са пророкували, мнозина са изгонвали бесове, мнозина са вършили чудеса. Това са хора повярвали в Бога и след това са кръстени със Светия Дух. Да. И тия мнозина, некои от тях, лоша работа. Не искам аз и други, които сме тук, да сме на техно место. Мисълта ми е, че като човек повярва, Бог спасява душата му. Спасява душата му и той трябва да стои в тази вяра, за да бъде спасена душата му. Може да не е кръстен със Светия Дух. Ето тук искам да уточна. Защото ти един път каза за тази сестричка от Методистска църква, която живява като монахиня. Нали, тя не била кръстена със Светия Дух, обаче горе монахини се приели. Тоест, спасението... Вършила е правда, вършила е, изпълнявала е Христовите заповеди. Мога да не говоря език. Не е говорила език, не е имала видение, откровение, такова служение. Пророчеста не е изказвала сигурно, да. И не е пророкувала. Значи, аз ако стоя, дай Боже да стоя във вярата си, че Господ Исус Христос умрял за мене и се стрема да не върша смъртни грехове, душата ми е спасена. Мога да не говоря езици, мога да не върша чудеса, но съм спасен. Обаче Господ иска и да кръсти всеки един със Светия Дух, но това става просто как си иска той, но и човека трябва да поиска. И като поиска човека, Господ му дава Светия Дух и почва да върши тия чудеса, както Господ му дава. То всъщност Господ ги върши чрез човека. Тогава отговорността е още по-голема, е като тия. Ама те не казват, че Господ ги върши. Качите ли хубаво от текста? Качите ли хубаво от текста? Казва, те ги върши. Ние, твое име, ние. Значи приписва работата на себе си. На себе си. Че е негова. Още в началото. Още в началото. Прави грехове. Разбира се, това е което. Значи, спасението е вярата, а дарбите са вече от Бога и трябва да се внимава как се използва. Това е, брат Петър. Господ ми казва беззаконие. И дарбите... Работите на Святия Дух, че са твои. Аз в твое направих това нещо. Ами имаше едни синове на Скева. Те казаха, в името на Исус, когото Павел проповядва. Какво станахте? Скочи то обладание, покъса им дрехте и те побегнаха. Защо? В името на Исус. Се използват името на Исус. Много хора може да използват името. Ама не вярват. Ама като не вярват на това, което Исус говори, то може и да стане некое чудо за това, което се молят, примерно. Обаче, ако той е аз го направя. Може ли аз да го направя? Може ли аз да отворам очи на слепи? Мога ли аз да изцелявам? Вчера ли бехме този Митко Шишков, се видяхме огненото изцелени. Вика дъщеря му идвала, тук два пъти идва заради баба си. И се обади някои хора там, за кой е това огнено изцелени? Е, аз ти го направих това огнено изцелени. Той извика, огън се запали, огън, гора, целия гора, изгарям. Ставай! Не ме пипай, не мога. Ставай! И каза само така, както лежеше, както си лежеше, прави така. Нищо не е боли. Седна на това, за глоб. Нищо не е боли. Аз това не мога да направя. Ставай бе човек, стана той. Майка му коленичала до вратата. Майко, нищо не ме боли. Наведе се напред, наде. Прегърнаха се, като сега ги виждам. Съм ги запомнил. Прегърнаха се и така роса от сълзи капе от очите на двама. Аз си го направих. Моли да направя такова нещо. Ама хората, ами брат Петър, той го направи. Исус не казва, че той изгонва бесовете. Той казва, ако чрез Божия дух бесове изгонвам. А сега не го... Аз изгонвам бесове. Как изгонвам? Как изгонвам? Ами тия, дето тъпчат дявола, ами тия, дето ги вършат разни глупости. И тия, които
Ето ги, те, които са научени, утре ще дойдат пречи. Тая Валентина са я заблудили да си дава парите в църквата и тия пари ще се върнат хилядократно при нея. Хилядократно. И тия пастири събират парите и тя остава без пари. Продава всичко и сега нема, не си е плащала ни ток, ни вода, ни парно, нищо и чака да дойдат милионите. Ама нема да дойдат. Ама тия учители къде ще се будат? Те проповядват, те четат Словото, те се молят, те викат, крещат, като се молят. Ама къде? Ама то не е само тя. То не е само тя. Какви са? Грабители. Грабители. И така, брат Христо, чуди ми си защо, как е възможно да вършат тия чудеса. Ами много хора вършат чудеса. Има един копърфил, който пърчи във въздуха. Пърчи във въздух. И какво от това? Симон в Самария върши ли чудеса в Самария? И вършише. И какво от това? Колкото върши чудеса? И сега народа се тълпи в Родопите при някаква жена там, мюсулманка, и при някакъв камък. И тоя камък изцерява от всяка болест и всяка небоща. Е, какво е това? Ами идолопоклонство. Идолопоклонство. И едни сестри ми се карат там, типа невярващ. Имало един камък в Долни Богров, ли там Богров, който растял. Камъка расте. И там се тълпи народ и вика, миналата година беше 1 метър, сега 1,10 метър, до година 1,20 метър. И какво става? И народа се тълпи на камъка. И какво търсите на този камък? Какво търсите? Дявола може и да направи един камък да го подигне. Да го подигне отдолу. Не може бе хора. И те, ама ти не вярваш, брат Петър, как може да не вярваш? Ама не го вярвам, че Господ го прави бе. Защо ще дига камъните Господ така да ни прави чудеса такива? Това не са чудеса от Бога. Това не е чудо от Бога, не дейте се заблуждава. И друго, давате ми разни книги да ги чета, искам да ви предупреда с тия руски окултисти, които ги пускат по православната църква разни чудеса, които не са, които са окултни чудеса, разберете. Неква листовка, една жена, слиза от влака, некое село, и заедно с нея слиза един войник, който тя го познава от село. И си върват и си говорят, и се разделят, и той си отива към дома си, и тя си отива към дома си. И на другия ден среща майка му и казва, абе какво прави синът, еди кой си? Нищо не прави, той вика е убит на фронта. Е как ще е убит? Ами убит е, то убит на фронта. И сега хората, ето, той се е явил там, нали, и големо чудо. Кой се е явил? Той ли се е явил? И го разправям на тия сестри, абе, дявола се е явил, бе, сестрове. Е, ти не вярваш. Ама как ще го вярвам това? Как ще го вярвам това? Чудо, нали, ето тия чудеса. И такива чудеса може, затова нека оне, който служи на Бога, аз знам, че Господ лекува, че ангелите Бог праща да лекува, че Святия Дух лекува, че Той е между нас и ако иска, може да ни излекува, но ако иска, не може на сила. Нали? Ето той брат Димитър каза за това семейство. Служили сме ръце върху двамата, мъжа и жената. Молиме си и двамата болни. Мъжа оздравя жената и остана болна. Тогава и казвам, абе покри главата си, аз нямам такова убеждение. И е съгласна да пъшка, да боледува, но нейното убеждение.
Нашето убеждение трябва да се покрива с Божието убеждение, с това Слово. Нашето убеждение е тук, трябва да бъде покрито, а не че моето убеждение, аз не признавам Библията, тя е писана. Е, това убеждение, Господ, ще ти чуе ли? Такова убеждение. Това е сатанинско убеждение. Това е убеждението на духа на Антихриста. Но не желаят, хората не искат, нямам такова убеждение. Да, съм свидетел на много сестри. Покрих главата си, аз ще молим и за изцеление. Нямам такова убеждение. И не се получава. Не се получава се. Обаче, има други, които като им кажа правилно, обаче след това не ги интересува. Има, нема да има резултат. Най-малката заповед да изпълним. И да изпълним тая, която изпълнява закона и пророците. Тя е в два варианта. Единият вариант е да правим на другите това, което искаме ние да правят те на нас. Това е положителният вариант. А другия е да не правим на другите това, което не искаме и не обичаме на нас да правят. Нали? Едното го казва Исус, другото апостолите на Апостолския събор изпратиха до езичниците да им кажат: това ако правите, пазете се от идоложетвено, от блудство, от кръвнина и да не правите това, което не искате на вас да правят. И ако следваме тоя златен, тая златна заповед, ще построим къщата си на канара. Ако обаче не правим това, което искаме на нас да правят, а правиме зло на хората, ще дойде време да каже Господ: зли рабе, зли рабе, не трябваше ли това да направиш? Добре. Господи Исусе, моля те да изцериш гергана, плевмония. Да се молим и за гергана, да се молим и за още една гергана. Те са майка и дъщеря и не могат да се понасят. Сега гергана е завинала за Германия. Майката се обадила, че като е завинавала, е казала: довиждане. И майката се радва, че е проговорила на майка си с едно довиждане. И какво става? Брат Петре, моли се за гергана. Какво да се моля за гергана? Има закон. Почитай баща си и майка си да ти е добре и да живееш дълго на земята. И сега като идеш в Германия и в Америка, къде ще да ходиш? Щом не почиташ майка си, не почиташ баща си и милиардерка да станеш, няма да ти е добре. Това е истината. Викам, кажете да се помири с майка си гергана. И тая гергана Господ да я изцери. Защото плевмонията е сериозно заболяване, но се лекува. Аз се влачих доста време от една плевмония. Хода по болници и снимат, не знам снимки, това не знам какво правят и се не оздравявам. И отидах в младост при едно младо лекарче, току-що завършило, а викам: помогни ми, тая ме мъчи тая плевмония. Той казва: вземи ето това блистерче, като го избиеш ще бъде здрав. Само не се притеснявай, че урината ще стане червена. Почнах да пия, плевмонията изчезна. Значи за всеко нещо си има лекар и за всеко нещо си има и лекарство. Обаче другите ме тъпчат с антибиотици, гълтай, не бой се, гълтам, ама. Господи Исусе Христе, моля те за Симона, психически разстроена, моля те да покажеш милост за успокоение, милост за Симона.
Предлагам да се молим за всички. Брата и сестри, подкрепете ме, молита Бог да промисли за работа, брат в Господа. Милост Господи за цялото ни семейство, развържи и освободи Йордан от наследствена обремененост за духовно и физическо изцеление на Мариана, Цветелина и Анелия. Амин. Благодаря ти, Господи. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне болката в сърцето, а така също да премахне и задушаването ми, сестра в Господ. Една седмица и аз се задушам, започнах ми носа и не мога да дишам. И ми купиха някакъв шпрей, като пръсне тук и тук и се отпуша. Аз се мъчах, не мога да дишам. Тая сестра да види и да си купи този шпрей, ако е запушен носа, защото така се лишаваме от достатъчно кислород. Не може само с устата да дишаме, мъчиме се. И понеже Панчо и Пламен го нема. Миналата събота ми казаха, че имат същия проблем. И се мъчат. Може и да е нещо от въздуха. Въздуха, който го кръщават и отгоре с самолетите, Господ да ги смъмре. Брати и сестри, подкрепете ме молитва Бог да премахне болките в гърдата ми и гърба ми и пердето от окото ми. Бог да ви благослови, сестра в Бога. Амин. Брати и сестри, нека да се помолим и за майката на моята снаха, казва се Николина. Болна е, не иска да разговаря с никой, повечето лежи. Сестра в Господа, благодаря ви. Може да е немощна и не обича много да се говори. На времето брат Зарев казва, що е бавно говори. Па като идете при болен човек, вика, па не се заседявайте там, защото той ще почне да се моли, Господи, ама махай тия на духа ми главата. Махай ги. Така че отидете при болния, молите се, поговорите и довиждане. Евтим, 73 годишен за изцеление на панкреас от банка, брат на сестра Цветанка. Ще се молиме за Евтим. Красимир от Левски Г. кандидатства за асистент. Вероятността да я одобрят е малка. Бог да помогне. Милост Господи, вие знаете, че тя е сама, самотна жена, болна. Да отвори врати Господ, да се смилат над нея. Да се помоли за изчезващ да изчезнат всички демони и сатана от стените ми, сестра Мария. Сестро, те не са на стените, а са във въздуха. Пастир Бонки отива в Индия, посреща го пастир и го казва. Усещащи, брат Бонки е усещащи. Атмосферата е пълна с дяволи и демони. Тук е пълно с идолопоклони. Той е казал, усещам, но усещам нещо друго. Усещам помазанието и силата на Святия Дух. Сестра Мария, стреми се към помазанието и силата на Святия Дух. Молете се усърдно, когато дойде това помазание, дяволите ще изчезнат. Дяволите ще изчезнат. Свети Кирил, братята Кирил и Методи, отива при сарацините там да проповядва Евангелието и Хана,
наредил преди той да дойде на всички християни на къща да нарисуват дяволи. И те нарисували дяволи, супашки, срога и му казвам, виж какво става с християните. Виж, вика, къщите на мюсулманите и виж на християните. Къщите чисти, на християни само дяволи. И свети Кирил му казал, на християните дяволите са отвънка, а на мюсулманите вътре. Така че не са на стената, сестро. Не са на стената. Той Господ да ги изпъди. Да се помолим и за подходяща квартира сестра Иванка и сестра Русица. Амин. Преминавам през изпитание. Подкрепете ме, сестра Снежанка. Милост Господи за тия, които минават през изпитание. Бъди им бърз помощник. Подкрепете ме в молба. Бог да ме благослови духовно и телесно. Николай, духовно амин и телесно. Господи Исусе, моля Твоята божествена ръка да бъде над децата ми. Жори, Нина, Христофор и днешното пътуване до Франция. Умолявам Те, Боже, бъди с тях и по време на престоя им и завръщането им, сестра Здравка. Амин. Когато ме поканих във Франция, ние се молихме в църквата. Господи, моля Те да ме придружаваш в пътуването там, като съм във Франция и обратно. Обаче една сестра стана и каза, ао, брат Петре, виждам самолетна катастрофа. Не заминавай! Не заминавай! Обаче аз имах мир в душата си. Наистина имаше и друга пречка. Пратиха ми пари за билет и аз отивам да ги смена франкове за левове. И в рейса, едни хитреци там, може ли това билетче да го прави? И аз така, билетчето, ама далече. И в това време франковете от тук изчезнах. Отивам аз да ги смена. Нямате ли франкове? Има. Бъркам нея. Пак си помисли, дали Господ ме спира да не заменя за Франция. Ще замина. Отидох, качвам се на самолета, самолета лети и една звезда на крилото на самолет, над крилото, лети заедно с нас. Ангела върви с нас. Благодаря на Бога, ходихме в пет църкви там, молихме се, имаше и церения на една жена от Бюргер, на една рак, от рак. И така, имаше един случай, където и церената жена от рак не опази. И церението си милата, много добра душичка, Маринка, лежеше болно от рак на кости, не можеше да върне. Брат Петър, извинявай, не мога да седна, не мога да се... Не се притеснявай. Молихме се, след няколко дни се качи на колата, кара с 160 км в час, отидахме в Алпите там, на разходка, върнахме се, аз се прибрах и казвам, сега като си изцелена, като не те боли нищо, като нямаш проблем, не си занимавай с облъчвания и с химиотерапия. И съм тук в България и сънувам, че тя влезна в болницата, двама лекари отвориха прозореца и така изпърлиха и тя остана на асфалта на улицата. Обаждам се,
на Пламен и на Панчо Костана с Маринка. Ами вика, влезна да й правят химиотерапия и не излезна. Това е пак. Който иска да слуша. Не искам да ви кажа, не дейте търси лекари, не дейте търси заболекари. Търсете лекари, търсете заболекари, защото и тях Господ ги е сътворил и те помагат. Обаче, когато те изцери Бог от такова чудо и ти после паничосваш и отиваш колко души вече е така загинат. Колко души? Митра. Димитър Димитров. Абе, Димитре, здрав ли си? Здрав. Ядеш ли? Ям. Пиеш ли? Пия. Тежко ли те нещо? Не ми е тежко. Ходиш ли? Хода. Хайде да отидеме до Громшин. Искам вика да купа една вила там. Отидахме, купи вилата, говори с трактористите, 3 декара двор да изорят трактористите. Връщаме се оттам. Обадили му се лекарите и му каза, бе, може да има някоя клетка, вика ракова, да дай ела тук на химиотерапия да я унищожиме. И ние му казваме с Димчо, абе не отивай бе момче, бе, абе здрав ли си, здрав съм, абе не отивай бе, абе може да те ликвидират там бе. Сина му слуша отстрани и вика, е, вие хубаво го насърчихте баща ми. Аз тука вика, на Google отворих за химиотерапията и е голема работа, трябва той да отиде, сина му, Тимчо вика, бе, махай го това Google, бе, Google. Пиша ти добри, но пиша ти фалшиви неща. Жена му заболекарка. Не отивай, бе, човек, не отивай. Отиде. След 3 дена ми се обажда сино. Чижо Петре, баща ми почина. Какво, бе? Ами от химиотерапията някакво възпаление станало такова, че сърцето гръмнало и свършило. Това е. Димитър Петров Димитров се казва. Казваше. Димитър Ярчев за изцеление на очите и зъбите и устата и кухината. Тази сестра Етел, която иска да се молим за нея, свидетелства, че тя имала много проблеми с зъбите. Венците, зъбите, болки, и точно така, устната кухина. И един ден била поканена на някакъв банкет, но тя не можела да яде. И там я повинна, защо не ми има проблеми с зъбите? И вика от края, на масата стана един мъж, дойде при мен и каза, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам, погледни ме. И само е така каза. Каза така сърцето, болките изчезнаха. Заболех кърката да извинява. Ама това е станало. Кой го направи? Ни Бог. Какво иска от нас? Ами да го повярвам. Да го повярвам. За моя брат Красимир. Освобождение от дрогата. Яна. Трябва да поиска. Аз го казах на Панчо миналата събота. Панчо е тук ми каза, молихме се за моята плевенска Румяна. Каза, виждаме, че тя нещо каза така. Не, той свърх. Казах, има нужда от духовна операция, аз го намерих тук. Ама и това е... изповед по мирния договор. Това е отделно, е тук ми каза, е тук. Не, не, нищо не съм ти казал. Ми забравил си ме, моче, е тук, заведи се към мен, не го каза. А вика, видяха, че така каза. Не, видях една уста на червене, от нея излиза като дим, нещо като език. А ето, той го... Това е друго, това беше друго. Той го е видел. Забравил си го, както и да е. Ма аз го помна. Това ми е племеничка, това тия работи ви. Да се помолиме... А, тук е по-дълго. Аз съм с трансилан, трансплантиран бъбрек, на който откриха две кисти.
благодаря на Бог, че едната я няма, а другата е намаляла. Да се помолим и нея да я няма, за да не увреди бъбриците ми Симеон. Само една забележка. Благодаря на Бог. На кой Бог? Има много богове. Това се прави умишлено от антихристите. Да не се... Да не се членува. Има само един Бог. На еврейски Бог, само думата Бог е Ел. Чували ли сте некъде Ел да пише по Библията? Никъде го не. Навсекъде се членува Елохим. Те го четат Елохим. Обаче тия антихристи, благодаря на Бог. Бог и книги пишат сега Бог без да членува. Защо го правят? За да стане за некой си Бог. За некъв Бог. Ето една сестра се моли на един друг Бог. Моли да се на Тангра. Казала Исус, щом не ме изцеля, аз ще се моля на Тангра. И се помоля на Ангел и се парализира. На Тангра. И той Бог. Какъв Бог? Дявол. Нема никакъв друг Бог. Но го Бога и така нататък. Оставете го това. Сега, ами Министерство на просвета да ще прави заради тая дума промяна в български език. Иска да направят промяна, да го наложат, да не се ценува Бог. Еми ние знаеме каква промяна правиха преди. Детронираха Бога и го пишеха с малка буква. И когато хората по света вземат една българска книга и четат Бог с малка буква, Святия Дух с малка буква, и уния хора викат, леле тия аборигени. Тия академици пишат Бог с малка буква, кой знае па българите колко са прости. Разбрахте ли? Не детронирайте Бога. Не се съгласявайте с такива. Имаше доктор Лонг едно събрание по този въпрос. И хората станаха откричим от всекъде. Защо го правите? Чакайте, моля ми се сега, ще има промяна в книжовния български език. И това е промяната, Бог да не се членува. И това е промяната. Или може би ще почнем да пишем и сер големия малък накрая. За духовно освобождение на моят син Христо Александър. Амин. Благодаря на Бога за работата, която ми даде руска. За покаяние на моя син Николай руска. Господ да благослови тази сестра руска. За покаяние и целение от рак и изсъхване на мускулите Снежанка от Александър. За изцеление от рак трябва изповед по мирния договор, но искрено покаяние. За покаяние на моят дом и баща Ровена, казвах ви, пак повтарам, много преди да напиша този мирен договор, аз имах сън. От небето ми се каза, ще ти открия универсално лекарство против рака. И аз чаках да ми открия някаква билка. И когато баща ми не можеше да спи, и беше казано да ме нарежа там листа от касис и клонки от касис, да му увара и да му дам. Дадох му, той го пи и вика, буклук. Обаче сутринта го питам, какво става? Както си легна с нощи, така се събуди. Листа и клонки от касис. Много са, може би, витаминозни. Също ми е казано, бъбрица недостатъчно, възпалени бъбрици, птиче просто. Гледам там в, как се казва тия книги за билките, не изследвана билка,
в България. Неизследвана билка, народа я употребява за бъбречни проблеми. Почна да пие той брат от тая билка и се оправи. За покаяние на моя дом и баба откриха ми алергия, захар, оцет, цитрусови плодове, горе, помолете, споменете ме в молитва, Николай, алергия, захар, оцет. Какво значи това? Открили са ти алергия и цитрусови, да не ядеш ти цитрусови. Какво означава? Оцет. Ние по пътя говорихме за оцет. Имах един братовчет, имахме професор, физико-химия, голем химик. Той беше забранил в неговия дом да се внася оцет. Оцета умъртвява червени кръвни телца, не знам какво умъртвява. Обаче, моля? Силна киселина е. Да, оцета е киселина. Ами и лимона е киселина. Това е друг. Еми, лимон е на киселина. Друг състав е. Обаче минаха години и дойдеха съобщения, че ракови клетки в черния дроб се лекуват с оцет. Оцет убива раковите клетки. Господ като е направил оцет, нали, царство небесно на моя братовчет, той си завина, но той понеже е голем химик, вредно тук на децата. Оцет да не, обаче сина му се разболява от рак на пикочния мехур. Сега е жив и здрав. Молихме се, Господ го и цели. Но оцета не го, като не е ял оцет цял живот. Организъм има нужда и от оцет, и от захар, и от всичко по-малко. Но важен е грамажа. Важен е грамажа, по-маничко. Добре, това са хората, аз ви ги прочетах. Тук има много хора, които съм ги записал, чели сме ги тех. Наши сънародници по целия свят. Общо са около 250 души, наши брати и сестри. И тук има една сестра руска. Йорданка и Ева, не сме се молили в Лион. Сестра Етел за рожба. Алек, проблеми с отделителната система. 34, и тук са 125 и тия Господ вече и знае. Ако почнем един по един да се молиме, трябва сигурно да седиме доста време. Така ги поставям пред Бога. Той ги чу, той знае. Сега, има ли някой да прослави Бога? Молиме се. Се благодарим на Бога за доброто време. Да, молиме се. Събота да бъде по-топличко така, всяка събота и то сега понеделник застудява, зачудава и събота пак се затопли. Амин. И Господ го прави само за боли на живот. Кажи, сестра Саша. Искам да благодаря на Бога, брати и сестри. Преди една седмица правихме на Сандра кухновите маркери, нали, профилактично, да видим какво става. И благодаря на Бога, всичко си е в нормата, даже няма и единичка, 0, и съвсем маничко. Слава на Бога! Съвсем вече до, нали, до нулата, благодаря на Бога, това е добре името му и аз не се чувствах добре, Бог в стомаха близо един месец. Все бях на работа, не можех да отида на лекар, но вече почна много да ме боли. Отидох на лекар, правиха ми какви ли не изследвания. И всичките изследвания си перфектни, всичко си е в нормата, но мене си ме боли. И беше сряда,
когато бях на гастроентеролог, последния лекар вечерта. И тя прегледни коремните органи, всичко казва, няма никаква причина да се боли, но въпреки всичко ми спи за 5-6 лекарства, които да пия. И аз си тръгнах, казвам, как може нищо няма, следствията перфектно, на екографа всичко наред, за да имам такива болки. За всеки случай. И отидох в първия ванговски молитвено и там се молеха за нужда, но аз се притесних нали да стана, да кажа, моята нужда, но казвам, Господи, ти знаеш, ще се помолих, като и тръгнах, благодаря на Бога, беше ми бяха минали всичките болки и въобще, слава на Бога, няма да бъде на Бога. Благодаря на Господи. За покаяние и целение на Маринка, децата ми да излязат от китейските пъркоти, житейските пъркоти, в които се намират. Покаяние за Мартин, Георги и целение на всичко в устната ми кухина и царени на всичко. Има проблеми с сестрата в устната кухина и тия хора Господ да ги докосна. Намерен е един часовник, нека да вънка тук в пътеката. До туалетната. Ако някой го е загубил, да се обади. Така, кажи си страце. Аз също миналия път исках да благодаря на Бога, обаче се чакам на край и това вече свърши. Еми, бързай! Защото бях болна от грип, така много сериозно бях болна и преди и сънувах много лоши сънища. Една след друга сънища, много лоши. И след това една сутрин, когато Бог да ме изцели, аз чувам сутринта, преди да стана, че съм изцелена от немощта си, вече, от трипа. Чувам го и благодаря на Бога за всичко това. Сега искам да благодаря на Бога за моя племенник, където се молихме преди. Той беше болен от рак на кръвта. На моята малката сестра си не беше болен от рак на кръвта. И когато беше още в Точна гара, нали, се моли молите и занесох му кърпич. Кърпичка тогава, той беше там болната и след това, до тогава не се знаеше, че е рак. Обаче се даде хубаво видение, че гълъб лети нагоре. И след това вече открика, като го преместиха в София, че има рак вътре на кръвта. Обаче аз ходих при него, занесох му мирния договор. Той се хвана здраво за това, за покаянието, всичко, което пишеше в нейния договор. И каза, само не казвай на майка ми, нали, че ми са открили рак. Обаче Бог така направи, те, щото не са току-що беше повярвал, изпълни всичко, което лекарите му казаха там, и химиотерапия, всичко. И сега напълно е изцерен. Напълно той ходи на... Слава на Бога! След това се разболя пневмония. Аз го представих тук, пневмония се разболя и сестра ми много плачеше и вика, какво ми той току-що вика изцелена, пък сега вика и това, откъде му дойде. И благодаря на Бога, сега тя ми каза, че те са в Ботевградско, от село едно, че всички изследвания са му много добри. Всичко е... Слава на Бога! Обаче искам да се... Не знам, аз къщи се моля, нали, като мой племенник. Дали трябва да се молим? Аз и се моля. Неговата съпруга не е повярвала и не са подписали, не са се венчали, не са подписали. И да, и тя сега, те говорят против него сватовете, нали, че той се е хванал, объркал се, заблудил се в Бога, а виждат изцелението, знае го, обаче и той е се отчаял от това, където те говорят за него. В такъв смисъл Бог да вразуми неговата съпруга да се съгласи, да се... Той е съгласен, обаче ето защо трябва преди човек да се случи лошо, да се узакони. Много е важно това нещо. Бог да я вразуми, той знае как да го направи. Така е, считат ни за луди.
един брат в Малост 3 повярва, Цветан, и като почнаха жена му и тъщата да ходят по врачки, по манастири, да правят магии, да го откажат от вярата, защото е заблуден, защото бил се побъркал. Почнал да ходи на църква. А те къде са тръгнали? Ама вчера брат Тимчо ми каза, че са минали. Кога минаха тия 10 години? Кога? От баба му Блага се молихме. Не сме се молили. Тя се отричаше по мирния договор. Беше член на партията. Отричам се от комунизъм, отричам се от тази партия, отричам се от наследствени грехове, отричам се. Нали, както ние го правим и тук. И още не сме се отрекли до края и Димчука зад мене вика, брат Петре, усещаш ти, стаята се изпълни някакво електричество, някакъв огън. Викам, усещам го. И тя от кревата свила се на крева и така, лежи и пищи. И аз го усетих. Ами, щом го усети, ставай. Ставай, не мога, ставай! Стана. Аз я придържах малко, защото не е била, не е ходила доста време. И я поснах и тя обикаля стаята. А мъжа и сина и гледат на вратата. Тимчо се обърна и вика. Дядо Стефане, видя ли какво Бог направи с баба Блага? Видя ли го, нали го видя? Там видя го, нали? И той така застана вратата и каза. Вие знаете какво е моето становище относно вашето веро. Бам! Затвори врата. И дядо Стефан си замина. Какво става? Бог отива при всеки човек. Чрез телевизия, чрез радио, чрез мен, чрез теб, чрез някой отива да му кажеш. Повярвай! Извикаме човека. Абе, кажи, помилвай ме го, ама толкова ли е страшно да кажеш, Господи, помилвай ме. Не. Какво да правим с такива хора? Нищо не мога да направим. Минаваш и продължаваш. Защо се е случило това нещо? Знаете ли защо е? Защото са приели духа на Антихриста. Поклонили са се на духа на Антихриста и в тях е духа на Антихриста и затова не искат. Не искат. Аз съм ми казал този случай с това момиче. Бащата, майката. Имате ли Библия? Имаме. Ето я в библиотека. Детето им се мета на кревата. Пищи, рак на стомаха и на гениталите. И аз отивам при нея и казвам. Момиче, сега ще се помолим и болките ще спрат, за да можем да говорим. Господи, заповяда на демона на рака да освободи това момиче. И той, болките спраха. И казваме на бащата, видя ли, майко, видя ли, вие си мислите, че за да повярвате, трябва да спазвате някакви традиции, някакви корбани да правите, нещо голямо. Не бе хора, вие имате Библия. Вземете новия завет и почнете да четете. Ако повярвате в това, което пише в новия завет, това е вярата. Питам бащата, искаш ли да повярваш, за да бъде царя на дъщеря ти? Не, не искам. Питам майката, а искаш ли да повярваш, за да бъде царя на дъщеря ти? Не искам, защото за вярата на една жена Бог и цари, дъщеря е освободил от бесовете. За вярата на един баща, Бог и цари, сина. За вярата на една майка, Бог и цари, дъщеря е. Е така е. Вярат, бащата вярва, майката вярва, Бог и цари. Повярвай бе, майко, повярвай детето ни да бъде и цари. Не, не искам. И накрая отивам при момичето и викам, нали усети, че болките спряха? Да, Господ е тук до тебе, иска да ти изцели, но Той има едно условие. И условието е да повярваш в Него. Това е първото условие. Това каза на учените, това каза на юдеите. Това е Божията заповед. Да повярвате
в оня, който ме е пратил. И той е тук при тебе. Искаш ли да повярваш, че Исус е Син Божий и да оздравееш? Не, не искам. Ако беха ми го казали, нямаше да го повярвам. Но аз съм го видял с очите. Не искам. И съм се блъскал, защо го направиха тия хора? Защото в тях е духа на Антихриста. Духа на Антихриста ги е обладал и те не могат да се отърват от него. Същата е историята и с полковник Владимиров. Ти си заблуден, ти си добър специалист, съвестен работник, трудолюбив, но си много заблуден. Какво съм заблуден? Абе, вярваш нещо, което не съществува. Какво не съществува? Какво вярвам? Абе, Исус Христос е мит, като крали Марко. Той не е съществувал. И аз го попитах. А ти обичаш ли? Ти стави умрът сега. Мразя го, мразя вашия Христос. А, мразиш го. Това доказва неговото съществуване. Как? Е, как може ти да мразиш нещо, дето го нема? Какъв е тая омраза да мразиш нещо, дето не съществува? А знаеш ли защо го мразиш? Защото в теб е духа на Антихриста. И духа на Антихриста мрази Исус. Разберете го това. Оттам е проблема с тия хора. Оттам. Те трябва да се откажат по мирния договор. Отричам се от духа на Антихриста. Тогава Господ ще ги цели. Отричам се от духа на Антихриста. Но ако си го носят духа на Антихриста в сърцето, няма как да стане. Няма да стане. Колкото и да им говорим. Добре. От други нужди. За сестра. И това да кажа само това, което забрави. Моля. Да, кажи. Че след като си отиде от болницата, когато той се покая по мирния договор, това, което аз му обясних, той там си го е чел, че трябва да изхвърли книгата на Варна, сестра ми каза, че я има. Да. Ама ви казвам, без него не смея и че има пистола на пушка, някаква пушка има. И аз му обясних това, което сестра ми ни е казвала, му обясних, че трябва. Той си отива и веднага го прави. Ага, това е. Направи го. Направи го без да умува и без да философства и Господ вижда. Вижда, че го прави. Сестра е ли? Сестра си слава от Германия и иска да благодари за молитвите. По-добре са и краката, но има някакъв проблем. Излизат синини по ръцето. По ръцете. Ами ще продължим, то може би от Бъврит. Да се молим във вторник на лекари, във вторник в училището на Михаил, ще решават какво да става. За Михаил. За детската ми. Мария Райкова, кардиоложката, и се е родил в сряда внук, но е болно с пневмония било в бебето и веднага да са го сложили в кубиоз, да се помолим за пълно възстановяване на бебето. Добре. Това е 4 дни. Добре. И за всички останали в Германия, защото имам един Валери, брат Валери, оня ден се чухме. А, забравих да ви кажа. Специални поздрави на брат Димитър, на брат Христо, на Панчо и на цялата църква. Те ни гледат там в Германия. Те са едно семейство, трима синове, майки им, те са 6 души там. И се молят за нас и редовно ни гледат и ни поздравяват от Германия. Господ да ги благослови. И други има в Германия, семейства, Иван и Пепа и други, които са наши сънародници, не само в Германия, али специално ще се молим за Деси и за Михил, Господ съвършенно да ги цери. Друг има ли да предложи нужда? Къде? А, сестра. Да послухам Бога, преди 25 години да? Син ми пада от височина с стълба, с шлайфер. И сега за тук, точно тук минава шлайфера, през очите. Ле, е глупо. При това може да остане един на хиляда да мине Лек. Тук и да остане пак жив. Очите. И да остане жив. Прекара после менингит 6 месеца след тази злополука. 40 дена беше в безсъзнание, в кома. Една вечер, след като дойде до съзнание,
Будна ли си, майко? Будна съм. Знаеш ли кой дойде при мене? Силует, бели дрехи, широки ръкави, златен пояс на гърдите. И рекал, Мартине, какво искаш да направя за тебе? Рекал, искам да ме излекуваш, а ти кой си? Аз съм Исус Христос и ти вече си здрав, молитвите на майка ти са чути. Аз четиря седена, Библията в ръцете, до реанимация, после молитва 20 дена. И се минава 13 години и пускам телевизора на руската програма и руски офицер свидетелства, че е бил 4 дена в моргата. И минава покрай него силует, бели дрехи, широки ръкави, златен пояс на гърдите. И рекал, мир вам. Аз като съм почула от устата на син ми, съм почула от устата чуваш, на, дай, на руския офицер. На какво мога да мислим, освен къде ми крак стъпи, трябва Бога да послава. И с това снаха ми след раждане получи родилна сестра, остана жива, Бог я спаси. Дъщеря ми при двете раждания, Зорла остана, пак и не я спаси. Е, трябва да го прославям. Не знам колко и да убедим цяла България, че трябва да се покланяме пред него, пред него. Ами слава, слава на Бога. Благодарим му много, аз от него съм доволна, той от мен едва. Господ да ви пази, така, кажи, брат Васил. Да се помолим и за нашия Тони нещо, крипи го да правил, мислина ли много болниш ли е, да се помолим и за него. За целия дом. Огледайте се, дали нямате нещо за изхвърляне. Огледайте се, защото там идват проблемите. Сатана ни изисква, когато ние имаме нещо, което е негово. Повтарям го за ония, които не са чули. В 50-та църква чух за едно свидетелство, че имали проблем. В семейството, нападения, всичко не върви как трябва. И молили се, молили се и Господ му дал един сън. Дяволът дошъл и казал, може ли да си забие един пирот на стената? И той казал, може. Дошъл с фрак, с цилиндър и закачал цилиндъра на пирона и седнал под пирона. Абе, махай се от тук, бе, излиза от къща. Не, аз си пазя пирона. Аз си пазя шапката и пирона. И като вкарате вътре някакво такъв буклук в къщата си, дявола влиза и си пази идола. Пази го там и ние го гоним и викаме и то няма да стане. Благодаря на сестра Мария, че съгласи всичко, каквото имаше разни такива буклуци да си свърлят. Но още има, да знаеш, моли се, не може, щом не иска да излезе, той се държи за нещо. Той се държи. Ето го, Димитър Ярчев. Петро Мире, докато не свърлиш тая книга, няма да бъдеш освободен. Нямам такава книга, бе. Прати един колет, брат Димитър ми беше на гости. Отваряме колета, доктор Фауст. Накъсахме, фърлихме в кофата за буклук. Петро Мир се обажда вечерта. Освободен съм. Ето той свидетел. Освободен съм. Огледайте си, бе хора. Огледайте си библиотеките. Огледайте си неща, които аз ви казвам, наши братя, сестри, като влезем, скоро бехме при една страна. Всичко за мичи. Като отидаме две чанти с буклуци, подигравки, картини с Господ Исус Христос, подигравки с кръстове, с кръста на Голгота и това ти седи в къщата и ти носи проклетия. И не искате, и не искаме да си очистим домовете. И така че, брат Василев, гледайте също така. Намерени, крадени неща. Аз бех на един връх, една планина. И там на поляната намерих едно ноше, нали, туристическо ноше с много такива, нали, и... Когато го пипнах това ноше, полази студена стъпка по ръката ми.
и разбрах, че той, който го е загубил, е проклел. И вземах ножчето и го фърлих там в храста. Та никой да не го намери. Разберете ме, дори от такива намерени неща, освободете се. Това няма да ви направи по-бедни. Напротив, ще ви направи по-щастливи. За спасението на Антоанета, Янко, Лиляна, Славка и Латинка. Амин. Друг има ли нека? Панчо. Добре. Искам да благодаря за мира, който въпреки многото локални конфликти в момента в Европа няма война. Да благодарим за това мир, защото вчера беше 75 години от Сталинградската битка, която е продължила 141 дни. И са загинали 2 милиона души. Правете сметка какви реки от кръв са се ляли там. И как са се били хора, които не се познават един друг. Само заради волята на политиците са загинали милиони хора. Да благодарим за 54 това, което въпреки голямото напрежение, което съществува и въпреки заплахите на една и друга държава, една срещу друга и въпреки ядрените желания да бъдат създадени нови оръжия, мира съществува и кой го държи, Бог го държи. Благодарим на Бога. Кай. Да благодариме на Бога, че и да не роптаеме, защото аз съм свидетел, бех на 10 години или 11 години, когато докараха бащата на един мой приятел, а те беха три момчета, докараха го мъртъв от фронта. И беше страшен писък. И децата, които бехме там, плачехме заедно с тех. Това е войната. И благодариме на Бога, че от тогава до сега България не воюва. Да благодариме на Бога и на тия управници, които водят страната ни не към война, не към величие, защото войните става от това. Ние сме по-велики от уния, уния по-велики, желание за земя и така нататък. Библията казва, Бог определи за селищата и границите на народите. И всеки народ, който дръзне, нарушава Божията заповед. И след това ще яде бой. И ние, българите, сме го правили, винаги побеждаваме и винаги ни режат от граница. Защото това е Господ го прави. Брат Христо има да каже. Аз не задължавам тебе, не задължавам събранието, само представям откровение пред небето, защото вярвам, че тук има ангели, които от нас представям България, покаяние на народа ни, послужение от духа на Антихриста, този дух, който ти говори, и за защита на беззащитните. Амин. И послужение от духа на Христа специално нашите управници, защото сме задължени да се молим за тях. Амин. Да не извършат грехове и да вкарат народа под проклятие. Кажи, да, Мария. Искам да благодаря за успешната операция на Катя. Слава на Бога. Успешна и да се молим Бог да я възстанови сега вече. Да се възстанови. Добре. Друг? Няма. Там има една ръка. Ставаме земешко, да благодаря на Бога, ще бъдем от нас по време с... Да погледна на тези неща, които са на репо. Добре, да продължиме да се молиме за Коста и дома и семейство. Друг има ли? Няма. Да се изправим. Благословено да бъде името Ти, Господи, и слава да бъде на името Ти, Свята Тройце. Благодариме Ти, че ни даде тая възможност да се съберем в Твоето име, Господи Исусе, и ние вярваме, че Ти си тук, посред нас, заедно с Твоите ангели. Тази вечер ще си спомним за Твоята смърт, за Твоите страдания, за Твоите мъки и всичко това Ти изтърпя заради нас и за всички тия болни и страдащи хора с нуждите, които ги
прочетахме, ти си без десъж, Бог, и знаеш всички имена в тия списъци и затова ние те молиме. Дали са в България, дали са в Германия, дали са по лицето на целия свят, бъди там, при тях и благослови ги. И прости греховете им. И запиши имената им в книгата на вечния живот и заповядай на твоите ангели, да се опочват около тях, да ги пазят. И помогни на всички тия наши брати и сестри с тия проблеми и нужди. От сърце да се отречат от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. И да приемат Святия Божий Дух, да ги ръководи, да ги пази, да им помага, да ги оживява, да ги изцерява. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Благодариме Ти и за времето. Наистина, всяка събота е по-топло от другите дни. Като че ли вярваме, че го прави заради нас. Благодариме Ти, Господи, и така Те молим да бъде през цялата зима съботите да бъдат по-топли от другите дни. Амин. Вярваме, че ни чуваш. Слава да бъде на името. Халилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи. Сега Те молиме. Душе святи, душе на истината, животворящи души, утешителю. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и със силата на изцарението в Исус Христовото име. Моля Те, изцари и освободи ни от болките, от страданията. Моля Те, Господи, Ти си везде същ Бог, животворящ, в името на универсалният лекар Господ Исус Христос. Те молиме да ни изцеряваш. Да, молиме Те, изцери и премахни главоболия. Изцери зъби. Изцерявай устни кухини. Изцерявай жлъчки. Изцерявай уши. Изцерявай очи. Изцерявай гърла. Изцерявай носоглътки. Амин. Изцерявай бели дробове. Алелуя. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай бъбрици. Алелуя. Изцерявай генитали. Да, Господи. Изцерявай кости и стави. Да, Господи. Изцерявай панкреаси. Мило, Господи. Изцерявай кожни заболявания. Да, Господи. И изцерявай душевни заболявания. Алелуя. Молиме Те за тия, които се мъчат, Господи, и ги представяме на всяко събрание. Алелуя. Кристина. Емилия. Кристина. Отново. Кристиан. Молиме Те, Господи, да ги развържиш, освободиш от тия демонични нападения. Господи, милост сега за тази сестра Етел от Америка, която вярва, че ако ние се помолим, Ти ще отвориш утробата и ще й подариш чадо. Господи, Елисавета, Ана, майката на Самуил, майката на Дева Мария, носеха укор пред човеците, защото в закона е записана една заповед, такива човеци да бъдат бездетни и човеци ги укоряваха. Но Ти вдигна укора и ги благослови. И ги благослови с един велик пророк, с един велик Твой служител и най-големия пророк Йоан Кръстител и с Божия Син, който се роди от благословението на Ана да се роди Мария, майката на Исус. Амин. Ти си мощен сега и сестра Етел да я разбърш и освободиш. Тук са предлагани други нужди за майки, които желаят да имат чада и ние Те молим и Те да ги докоснеш. Отвори утробите им, да чуем и добри вести. Господи, че си ги благословил с чада, която е желанието на всяка майка.
Помилвай сестра Етел и благослови я с чадо. Молиме Те да благословиш нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят. В Германия, в Съединените щати, в Канада, в Русия, в Украина, в Китай, в Индия, в Сингапур, в ЮАР, където има наши сънародници, Господи, пази ги и помагай. Но най-вече те молим да им помогнеш да те намерят теб, да намерят църквата, да намерят спасение на душите си и да намерят вечния живот. Благодариме ти, Господи, благодариме ти, сега те молиме да ни прости всеки грах, неправда, беззаконие и престъпление, които извършихме от малки дечица до днес. Ти затова умря на Голгота на кръста. Амин. И там на Голгота взема нашите проклети. И затова те молим да ни освободиш от всяко наследствено обременено, всяко родово проклятие. Амин. Освободи народа си, Господи, слава да бъде. Халилуя, слава да бъде ним. Господи, слава Тебе. Господи, молим Ти, Исусе, дай ни със страхопочитание, със съвършен страх от Господа да пристъпим към Твоето тяло и към Твоята кръв и да отворим сърцата си, за да ги очистиш и да ги направиш жилище на Светата Тройца. Ела, Душе Святи, и влез в сърцата ни. Халилуя! Молиме Ти за сестра Мария, които, като виждат дяволи и демони с къща си, Душе Святи, влез в сърцето на сестра Мария. Очисти сърцето, очисти и думай. И ако имат други такива домове, очисти ги, Господи, и в домовете на християните да цари мир и радост. Благослови семейството на брат Коста, благослови на брат Васил, дома и семейството им да има мир и радост. Молиме Ти за Анелия, Господи, дай пълна победа и пълно и царени. Молиме Ти за Катя, оперираната, възстанови я, Господи, и цария. Молиме Ти за този човек, който е пострадал, сина на тази наша сестра, е бил срязан, очите му са били срязани с флекс, но оцелел и е жив. Господи, молиме Те да укрепиш вярата му, да го утвърдиш във вярата и да спасиш душата му и душите на роднините му. Алелуя! Помилвай ни, Господи, благослови ни и бъди с нас и ръководи ни. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлеба наш насъщни, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в искушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в велик Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен от Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святи и Рева Мария и стана човек и е раз на за нас и Бог е.
възкръснат на третия ден според писанията и се възнесе на небесата, чисти ли отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Святи, Господа, живо творящия, който до сега изхожда, комуто се подаваме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Селенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Ти, Исусе, Ти си тук със Твоя дух, да докоснеш всички тия дрехи, да ги осветиш със Твоето присъствие и със Твоето Слово. И когато бъдат облечени, да се разпръсват всички болести, зли и нечисти духове от телата им. В името на Отца, Сина и Светия Дух би заповядваме болести духове с властта, която Господ е дал на църквата. В името на Господ Исус Христос да напуснете телата им. Амин. Да напуснете душите им. Амин. Да напуснете духовете им. Амин. Да напуснете домовете им. Амин. Да напуснете родовете им. Амин. Господи, Господи, благодариме Ти, тези дрехи са осветени от Словото Божие, от Твоето присъствие. Ти казваш, че всичко се освещава в Божия дом, от оня, който го обитава. Ние вярваме и повядваме, че Ти обитаваш този дом. Слава да бъде на името Ти! Освети тези дрехи! Слава да бъде на името Ти! Амин! Освети ги, Господ! Сега само трябва да ги приемете с вяра. Само нещо. Да благодаря на Бога. През седмицата на село, като се познах на едно полезице там, като паднах много лошо. Помисля, че съм чупил нещо, обаче, слава Богу, казали се 2-3 дена ще мине. Мина всичко. И питам се защо това е стана. Най-елементарна работа. Рах една хартийка да си избърша калните обувки и я фърлях някъде по трябва. И това беше не изпитание, а наказание. И ми е за урок. Може някой да ми се вижда смешно, но това е положение. Най-древна работа на Господ е точно. Освободи всички тип, така ти дойде да се може всички да бъдем освободени от проклятията. И чух, ти си свободен. Благодаря на Бога. За дрехите. Отделите от проклятията, вярвай. За дрехите обаче чух един стих, кажеш. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, вече е осъден. Защото нещо, що е осъждението. Дрехите са осветени, аз усетих големо помазание върху дрехите. Но трябва да повярвате. Ако не го вярвате, те са осветени, но човека трябва да го приеме с вяра. Иначе нищо не се получава. Една жена болеше главата, моя колежка, дай една дреха, се молиме. Молихме се на нея и казвам, тая дреха е осветена. Приеми с вяра, кажи се на главата, кърпа и кажи, благодаря ти, Господи, че показваш милост към мен. И след два дена я срещам, какво стана? Ами стана, вика, не смея да го кажа. А тя страда години и наред страда от главобой. Не смея да го кажа, да не чуе дявола. Мани го това дявол, бе, нема да чуе дявола. Вика, сложих си кърпата и дъщеря ми. Майко, махи тази кърпа отгоре. Махи кърпата! Дявол, война, ето. Обаче аз си казах, махай се, това си е моя работа. Не ме пипай, кърпата ще стои на главата. Легнах, заспах с нея, сутрина се будих. Никакво главоболие. Но го прие с вяра. Това е, разберете, тия
дрехи се освещават. Чрез молитвата, чрез словото, което се цитира и се говори тук. Така, за Димитър Ярчев, за неговите болестни проблеми, виждам една светло-зелена жигула с тъмни стъкла обаче. Това ли е? Ами нещо има. Димитър, имаш някакви разправи с някакви хора, трябва да си помириш. Той е, който те е оскърбил, да му поискаш проска. Това иска Господ. Ако брат ти има нещо против тебе, и той те е оскърбил, иди му поискай проска. Не ти, който си го оскърбил, а ти, ако си оскърбил някой, иди му поискай проска. А не чакай сега, стой на страна и вика, той не е това, да му иска проска, той не заслужава. И като не прощавате от сърце, и вашия небесен Отец няма да ви прости и не се получава и целен. Огледайте си живота, нали? Казвал съм ви, един човек не може да му проста. Цял живот и Господ ме изобличи и каза, той те е набил заради уния деца, не заради сирот. И аз му простих. Огледайте се дали имате човек, на когото не сте простили. Добре. Така, за партньора на... за партньорката на племенника на сестра Цецка да се разделят. Не могат да живеят само като съжителство. Иначе може да пострадат. Тия хора, които ви поздравих, Валерий и Юра от Германия, те също живееха така без да са семенчани. И сега като ми се обадиха по скайпа и показва ръката и вика, виж кой ме на ръката, пръстен. Венчахме се, слава на Бога. Венчавате се, узаконявате се и нямате проблем. За Христина, Емилия, другата Христина и всички ония, които имат нападения и психични проблеми. Виждам едно черно куче, не много голямо, къдраво. Демон. И лае, и лае много яростно и напада. Ами трябва да се гонат от тия хора, да се гонат тия. Сестра Етел, която иска да има дете и за всички ония, които искат да имат деца, виждам една жена, обаче облечена в черно, но държи бебе на ръцете си. Черно може би... Но няма черни мисли. Не черни мисли, тя скоро е починала майка. Може би купона са много, много трудно, но вярващия човек трябва да знае, че сме гости на тази земя. Един с друг, и роднини, и най-близките, и да знаете там, тази сестра, баба му е починала, нали? И той иска да се самоубива. Защо е починала баба му? И тя, защо е време, е починала. Така е. Така, за българите в чужбина много често виждам и сега видях Маргаритка на зелена трева. Така, да ни освободи от проклетиите, виждам светло кафява малка маймунка. Това виждам. Нямам представа за проклетиите какво. Лъжа ни маймуната дявола, че не ни е простен. След като сме го изповядали, след като сме се отрекли, вярвайте го, че Господ е верен. Той е верен, той се натовари с нашите проклятия. Ако вярваме, че това е така. Но ако вярваме, че или кажем, моя дядо е бил такъв, убил е хора, ама те си го заслужили. Еми тогава няма да вдигне проклятие. И тая маймунка точно това прави. Идва, нали, верно, дядо ми отрепа там един човек, ама те си го заслужава. И ти като го кажеш, айде, проклятията върху теб. За очистване на домовете от дяволи, виждам един чистач да мете с метла с дълга дръжка.
И за дрехите виждам едно въже, на което са насечени с щитки и разноцветни дрехи. Сигурно са изпрани. И освен това виждам един валяк, обаче е мръсен някакъв, такъв много прашен и върви през полето. Не виждам път, ама той нещо трасира явно. Прави път, трасира, да. Да, може би камъните. Първоначалното полагане на пътя. Друг, има ли? Кажи. По време на молитвата, между вас има окултист, който призовава бесове. И ако дръзне да вземе от хляба и виното, ще пострада. Между нас има окултист, който като вземе, не чух това, ако вземе... Ако дръзне да вземе от хляба и виното, ще пострада. Ще пострада, окултиста да се опомни. И ако не предупреда, кръвта му ще бъде документ. Край. Нема, това е предупреждение. Съобразявайте се, защото Господ не се шегува. Аз съм видял много такива случаи, когато Бог предупреждава, човека не обръща внимание и си заминава. И си отива. И когато казвам на такива хора, между нас има магиосница да не пипа, защото ще я шамароса. Господ тя казва, ха, тоя Петър Вели сега ще ви покажа какво ще го направи. И това направи, че ослепя и умря. Още една дойде. Това не е верно. Падна и умря. Трета. Каза ми, не се занимавай, ти се занимаваш с окултизъм, идваш тук в църквата, ще пострадаш. Ще умреш от рак, така ми се каза. Иди и кажи, че е окултистка, занимава с окултизъм, идва между вас, ще се разболе от рак и ще умре, ако не спре. И тя отишла при сестра ми. Брат ти проповядва, пророкува лъжи. Нема да умре от рак. Точно след един месец умре от рак. Мария се казва. А и она, и другата, и първата беше Мария. Точно след един месец разполе се един скоротечен рак и замина. Вярваща, кръстена, не знам каква била. Обаче Господ казва, магиосница занимава с магиосница. Кажи да не пипа от Господната трапеза, че умре от рак. И умре от рак. Съжалявам. Съжалявам, защото много дълго време се молихме за нейния син. Той беше и царен. А ето какво става. Искам това да ви кажа, защото стана въпрос за други хора. Нали, за тия магии, бели магии, че понеже ми питаха там едни сестри, при белата магия се осквернява, мъжа се осквернява от мръсотията на жената. В кафето, в чай и така нататък. И тя си въобразява, че този мъж не знае нищо. Обаче неговият дух знае. И знаете ли какъв е резултат? Такива мъже се погнусват от жените си, които ги правят тия гнусоти. Погнусват се от жените си. Защо? Защото духът знае. Не може да се скрие. Също и магии за смърт. Ами Божия дух знае какъв смърт. Колко прави правят на мене магии, яйца, да не говоря какви мръсоти съм намирал на кревата. На кревата, на село. По бубките. Ето, той е пред вас жив и здрав. А те измряха. Това е истина. Ако има такъв, нека да чуе и да се опомни и да се покая. Защо? Защото Бог не иска тия магиосници и окултисти да пострадат. Той иска да спасат душите. Както в Деяния на апостолите 19 глава. И магиосниците донесоха книгите пред апостолите и ги изгориха. А не както нас сега християните за една книга не е жал да я фърлим и да изгорим. Окултна или нещо друго. Това е положението. Нали? Благодаря. Бъдете дързостни, когато ви се каже нещо, казвайте го, без да се страхувате. Задачата е този човек да се покае. Сега познавам някои хора, които така са закъсали, така са закъсали, затънали са до гуша.
И аз бях пращан при тях да им кажа, покай се, защо ще пострадаш. И други хора отиха и им казаха, покайте се. Обаче те казват, абе гледай си работа, от кого да се покая? От кого да се покая? Винаги има за какво аз да се кажа. За всеки ден има неща, които грешат. Всеки ден. Фащам се в мислите, че това не е така. И казвам, Господи, прости ми, Господи, освободи ми. Така че той човек да помисли малко и да се откаже от окултизъм. Аз ви казах, че се разпространяват неща, идват от православната църква, там са по хората туверчили и са непросветени. Директно истината е, че са непросветени. И казвах и за тая Клавдия Василева. Напълниха църквите с брошури за Клавдия Василев. И аз се моля, Господи, коя е тази Клавдия Василев? Кому сложи на КГБ? Клавдия Василев сложи на КГБ. И това се пръска и цяла България. Ходила в Ада и видяла там, че тия дето не си дават десятъка са в Ада. А тия дето са като Юда Искариотски, те са на небето. Добре. Брат Димитре, ще се качваш ли? Няма да се качвам. Лено, спомни за смета на Господ Исус Христос. Но искам преди това да ви посетя нещо, да изпитаме себе си. За какво идваме тук в събота? Да слушаме проповед, нещо наставление от брат Петър. И толкова пъти ни предупреждава от амвона да изчистим домовете си, и да ние идваме тук, вижте какво, ще ви прочита няколко стихове, само от книгата на пророк Езекиил, 33 глава. Ще прочитам накрая от 30 стих до последният. Кой стих? Езекиил, 33 глава, от 30 до 34. Трети стих. А колкото за тебе, сине човешки, твоите люди приказват за тебе при стените и вратите на къщите и като говорят един на друг, всеки на брата си казва, дойдете сега да чуйте, що е словото, което влиза, излиза от Господа. Те дохождат при тебе, както дохождат людите да седят пред тебе, както мои люди, и слушат твоите думи, но не ги изпълняват, защото с устата си показват много любов, но сърцето им устои далеч от тебе. И ето, ти им си като любима песен от човек, който пее сладко и свири добре, защото слушат думите ти, а не ги изпълняват. Как идваме ние в Божия дом да чуем тук разни неща и ни харесва и после нищо. Това е, което Господ казва чрез пророк Езекиил и се отнася и за нас. Да чуем Божието Слово. Брат Петър говори добре, дава много примери и е опитал много неща. Казва ни някои неща и за това след това много хубаво говори и повече нищо. И така се разпространява. Елате да чуеме. И какво да чуем? Това, което Господ казва. Но после казва, не правим нищо. Колко пъти сте чули вие да изчистите домовете си? Много пъти. Ами изчистихме ли ги? Слезете ли от тавана до мазето? Има малки амурчета, нали ги знаете? Ама те са хубави. Ама това
На кого? На Бога Тамур. И ето ти поклон. Ама аз вика не се покланям на идоли. Еми това е идол. Всяко нещо, което е между тебе и Христос, е идол. Всяко нещо. Между теб и Христос е идол. Не трябва да има нищо. Трябва да се изчисти. Е това, което казвам. Изчистете домовете. Нашето сърце е Божия дом. Така казва апостол Петър. Вие като живи камъни се вграждате в Божий дом. Божий дом. Кой ни вгражда? Христос. Има едно стихотворение там. Казва: Господ гради храм в Ерусалим сам и мене ме вгражда там. Аз съм камък, избран, и Господ ме вгражда в този храм. Вземи ме, Христе, в Твоите ръце, върши Твоята цел с моето сърце. Така ли е? Ние ще се спомним за смъртта на Господ Исус Христос, защото Той иска да бъдем едно. Той извършва това единство и Той го поддържа със Своята благодат. Ни е дал благодатни средства. Едно от тези средства е именно Господната трапеза. Защото тя ни свързва в едно. И това от Северния полюс до Южния, от Алабама, Южната, до островите на, които са там в японските други, навсякъде, където иде, където и да отидеш и кажеш слава на Исуса, друг ще каже алилуя, защо църквата е свързана в едно. И това единство се извършва от Господ Исус Христос. Точно това говори апостол Павел на църквата в Коринт, с която той ни казва как ни поддържа в едно. Защото първо случило, това е един, десета глава, първото послание на апостол Павел към коринтяните. Чашата, която ни е благословена и която ние благославяме, не е ли това да имаме общение с Христовата кръв? Хлябът, който разчупваме, не е ли да имаме общение с Христовото тяло? Това е, което обяснява Христос чрез апостол Павел, Словото, което Той ни дал. Хлябът има участие в телото Христово. Чашата с кръвта на Господ Исус, Той поддържа това единство и ни дал тези средства да ги използваме. Да ставаме участници на Христовото тяло, да ставаме участници на Христовата кръв, защото когато вземе от хляба, Той ни освещава. Защото трябва да бъдем святи. Цялата Библия, от Стария Завет до Новия Завет, навсякъде Бог казва: бъдете святи, аз съм свят и вие сте святи. И тук в Новия Завет каза: имайте мир и тази святост, без която не може да видите Бога. Затова Господ иска да бъдем святи и поддържа тази святост у нас чрез своите тяло и своята кръв,
кръвта ни очиства от грехът, хлябът ни освещава, защото ние ставаме съпричастници на Христовата святост. И затова Той ни е завещал и ни е заповедал да винаги да си спомнеме за Неговите страдания и за това, което Той претърпя на Голготският кръст. Иска да бъдем святи, иска да бъдем очистени от греховете си. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грех. И хлябът, с който ние участваме, ние ставаме съпричастници на Христовата святост. Така заключава тук апостолът, каза, като дава пример за Израиля, че и тези, които принасят на алтаря, участват в светостта на алтаря. Ние принасяме хлябът, което е телото на Господ Исус Христос, на Неговият алтар. Това е алтарът Голготският кръст. Там беше извършено нашето спасение. Там беше пренесена жертвата. Там беше пролята кръвта. Там се извърши очистването на човекът от грехът. И ние участваме в този алтар с хлябът и виното. И Христос иска това да помним. Но Словото ни предупреждава. Не можеш да участваш в Господната трапеза и бесовската трапеза. Затова се апелира да очистиш домовете си. Зато не може и двете неща да вървят заедно. Не може да отидем при екстрасенсите, при баячки, при гледачки, при знахари, да участваме в спиритични сеанси, да гледаме на карти, на кафе и да вземем Господна трапеза. Двете неща са несъвместими. И именно това, което Гад дава Словото и ни предупреждава, защото който прави тези неща, смесва нещата и апостолът предупреждава, понеже не правите разлика между нещата, сте много, някои от вас са болни, а други починали. Ако се стремим към светоста, която Господ ни дава чрез Своят възлюбен Син, за да участваме в Него и Той в нас, това е, което ни казва Словото. Че ние сме в Христос и Христос в нас. Когато ние сме в Христос, сме спасени. Христос в нас – осветение. Ние в Христос имаме небесно място, приготвено. Христос в нас. Земята е Негово работно място чрез нас. Това е, което става. И това, което Бог поддържа чрез тези благодатни средства, които са резултат от жертвата и смъртта и възкресението на Господ Исус Христос. И това е, което Христос иска. Винаги да си спомним за Него, да си спомним за кръвта, която бе пролята от Него. Тази кръв няма еквивалент в себе си свят. Тя е единствена. С нищо не може да се сравни. Тя излезе от сърцето на Бога Отца. Така казва апостол Йоан. Единороден Син, който е в лоното на Отца, Той го изяви. Бог Отец жертва Сина Си, пролива Неговата кръв. Заради моят грях, заради твоят грях, това Христос иска да помни. Това правете за мое възпоменание. Това тяло ми е разкъсано. И той картино казва, това е моето тяло, което за вас се преломява. Проливането на кръвта беше от раните на Господ Исус Христос. И
тя започна да се пролива още от каменното настилище. Там Христос бе бичуван. Бичувате, имаме малко криво представа за неща, защото не сме свидетели на това изпълнение. Бичуват се сухи волски жили, упредлини, забърсли се с ловни парчета или щупени кости, или от ремъци, завършващи с метални топчи. И всеки един удар се впивал, разкъсвал телото на Господ Исус Христос. И кръвта е почвала да тича. И са нанесени според някои изследователи и историци повече от 80 удара от бици. И тези метални топи са разкъсвали плътта до такова положение, че започват да се виждат костите на гърбът. Е би чуван един много кратък стих, който използва апостол Йоан. Филат взе Исуса и го би. Нищо повече. Резултатът беше разкървавяване на тялото, разкъсване на неговата плът. А евангелист Матей е записал, че Пилат казва, ще го пичувам и ще го пусна, но той го пичува без да го пусне. И така Христос претърпя всичко това за мен, за теб. И иска да ни освети чрез своето тяло, да ни измие чрез своята кръв. И това ни направи. Казва, това правете за мое възпоминание. Това е, което правим ние. Но Господ иска да го правим от сърце, с никакви други предубеждения. Това е кръвта на Господ Исус Христос. Това е тялото на Господ Исус Христос. И то ни го е дал да станем съучастници в неговата кръв, която бе пролета, и неговото тяло, неговата, което бе разкъсано заради нас, който иде моята плът и пие моята кръв, има живот вече. Това е, което казва Христос. И това е истината. И ни се събрали сега да си спомним всичкото. И ако има нещо във вас, че си спомняте за нещо, което се е вършили и е против Божията слава и против Неговата святост, сега в момента да го признаем пред Бога, да го изповядаме. Затова апостол Йоан пише, ако речем, че нямаме грях, лъжем себе си. Истината не е в нас. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим па Бога лъжец, защото той казва, че сме грешници. И затова е изпратил сина си. Но ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Това е, което върши Христос. Но ние трябва да го казвам, че сляваме за всичко, което сме вършили противно на Божията воля и се молим заради жертвата на Господ Исус Христос, заради Неговата безгранична любов, с която Той жертва себе си за нас, да ни прости, да ни очисти. И така, не трябва да има в сърцето ни абсолютно никаква злоба, никаква завист, никакъв непростителен дух, никаква омраза. Ама Той ми направи това, каквото и да... Няма сърцето ни да бъде освободено от някакъв вид омраза. Да не мразим абсолютно никой, каквото и да ни е направил. Каквото и да ни е направил, Бог иска да очисти сърцата ни. Защо? Защо апостол Йоан пише в своето послание, който мрази брата си е човекоубиец. А никой човекоубиец
няма вечен живот. Трябва да бъдем освободени от всичко. И така, през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчупи речи. И аз се успех. Това е моето тяло, което за вас се преломява. Аз след вечерята взе чашата благослови и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. И той дава едно голямо обещание, че като започне обновлението, няма да пие от този плод на Отца, но като ще го пие нов в царството на Отца. Това е нашата надежда. Нека благодарим за хляба, който Христос ни е дал. Отче свят и праведни, благодарим Ти, затова да е безгрешна бащата на Бог, с като Си не възлюбил и пожертва своя възлюбен Син. И сега Ти се молим, Отче благи, благослови хляба, както бе издигнат от телото на Господ Исус Христос на Голготския кръст, така и ние издигаме този хляб пред Тебе, Отче благи, Ти се молим, благослови освети хляба. Благослови освети людите, които ще вземат от него. То не си да бъде за нашето изцеление, защото Ти казваш, в неговите рани ние се изцелихме. И сега Ти се молим, Отче благи, ако има нещо в нас увредено в телата ни, като вземем от този хляб, който е тялото на Господ Исус Христос, всичко в нас да бъде възстановено, и това, което е увредено, да бъде управено за слава на Господ. Да телата ни да бъдат наистина свидетелство за това, което Ти вършиш чрез своята благодат. Благослови освети хляба, благослови освети людите, които ще вземат от Него. Да молим в Неговото Име. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови речи, за да ясте. Това е моето тяло, което за вас е било. Тялото на Господ Исус Христос, което за вас бе преломено и ясно с благодарност със Святой Души. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш на думите на охването ми. Боже мой, викам деня, но няма отдух. И нощта, но нямам отдих. Но Ти си свят, който си възцарен между Израилите хваления. На Тебе уповаваха бащите ни, уповаваха и Ти ги избави. Към Тебе извикаха и бяха избавени. На Тебе уповаваха и не се посрамиха. Аз съм червей, а не човек, укоряван от човеците и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят ми се. Отварят устата си, викат с глава и казват, топова на Господа, нека го избави. След вечерята Исус взе чашата благослови и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата.
Отче Свети Праведни, благодарим Ви за тази скъпоценна кръв, която от Твоя възлюбен Син са нашите грехове. И сега Ти се молим, Отче Благи, благослови освети чашата. Да, Господи. Благослови освети людите, които ще пият от нея. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете ни. Защото Ти казваш Словото Си, кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим Ти. Благослови освети чашата. Благослови освети людите, които ще пият от нея. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен Син, ни Ти се молим да ни удостоиш да участваме и в Неговата слава. Това молим в Неговата Име. Амин. Кръвта на Господ Исус Христос, което за нас бе пролита, пийте с благодарност в сърцата и душите. Кръвта на Господ Исус Христос, което за нас бе пролита, пийте с благодарност в сърцата и душите. Много юнци ми обиколиха, силни васански дикове ме обкръжиш. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и жребе. Разлях се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като воск. Разтоплява се сред вътрешностите ми. Силата ми изсъхна като черепка. Езикът ми прилепна за челюстите ми. Иди си ме свел в пръста на смъртта. Защото кучето ми обиколиха. Тълпа от злодейци ме окръжи. Прободаха ръцете ми и носете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребие. И не скрива лицето си от слугата си. Понеже съм в отеснение. Бърже ме послушай, приближи се пред душата ми и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите ми. Ти знаеш как ме укоряват, как ме постремяват и ме опозоряват. Пред Тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страдам. А чаках да ме пожали някой, но нямаше никой. И утеши, но не намериш. И дадоха ми жлъчка за ядене и жаждата ми ми да поиха с усет. Кой е повярвал известието ни? И на кого се открила мисълта Господне? Защото израсна пред Него като отрасъл и като корен на суха земя. Нямаше благообразие, нито приличията да го гледаме, нито красота да го желаем. Той бе презрян и от човеците. Човек на скърби и навикнал на печала. И като човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо го не изчетох. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ние го счетахме за ударено, поразено от Бога и наскърбено. Но той биде наранен поради нашите грех престъпления, бит биде поради нашите беззакони, на Него дойде наказанието, докарващо нашият мир и с Неговите рани ние си изцелихме. Всички ние се отбихме в пътя си, като си, и Господ възложи на Него
беззаконието на всичко. Да ви огнетявам, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на клане, и като овца, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си, чрез огнетителен съд би да грабне, а кой от неговият род разсъждаваш, ще биде отсечен от стресимета на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне удар. И определиха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богатия, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи той да бъде бит, предате го на кришала, като направиш душата му принос за грях. Ще види потомството, ще продължи дните си и това, което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плод от труда на душата си и ще се насити. Праведният раб ще управлява мнозина поради изгнанието си за него. И той ще си натовари с беззаконието. Затова се му определя дял между великите и той ще раздели корист с силните. Защото изля душата си на смърт и към престъпници биде причислен. И защото взе на себе си греховете на мнозина, ходатайства за престъпниците. А след вечерята изпяха хим и излязоха на Ионският хълм, пише в Матей. Великият пастир на овците, нашият Господ Исус,
дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава во вечни векове. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец и силата и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. С църквата си в наша страна. И Христовата църква по цели свят. Амин. Сега и без вековете на века. Амин. Амин. Amen.